Ами, нека да започваме. Благодаря на всички, които се включиха. Много ми е драго за подкрепата, която имате. Това е вторият семинар на Метерате, на нашата мрежа, която започнахме да я правим в Пловдивския университет, но в същото време тя се развие до голяма степен на подкрепата в много ранен етап. Благодаря, че професор Милошев е тук. Те много сериозно ни подкрепиха в началото. Също Христо Иванов от Бело Мусала, Никола от Рожен ни подкрепиха и това беше много важна подкрепа за нас и опитваме да създаваме така общност от контакти и да се получаваме от тези контакти в сътрудничество. И се радвам днешния семинар да бъде ползотворен. Преди да започнем, само искам да дам думата на нашия декан, доцент Метов на Химическия факултет, да каже няколко думи и след това продължаваме с програмата. Здравейте, колеги! Благодаря на поканата на доктор Терзийски, качество на декан на Химическия факултет, да открия това мероприятие. Радвам се, че тук са събрани както изявени учени извън Химическия факултет на Пловдивския университет, така и преподаватели от Химическия факултет, но и студенти. Виждам тук мои студенти от анализ и контрол. И науката се занимава с устойчивите причинно-следствени връзки в обществото. Призвани да развиваме тази наука и да търсим тази устойчивост. Но аз ще цитирам Нилс Бор, който казва: съществува само това, което може да бъде измерено. Затова и ние обучаваме нашите студенти в анализ и контрол, как те да гарантират достоверността на информацията от измерванията, които правят, за да може на базата на това да се вземат правилни решения. Основната роля на науката е да предвижда бъдещето. И каква по-ясна илюстрация от това е как ние можем да предвиждаме какво ще бъде времето на базата на събраните данни за състоянието на атмосферата. Ето, радвам се, че в нашия факултет доктор Терзийски успя да събере група ентусиасти, да ги обедини около себе си и да се развие тази инициатива, която започна съвсем плахо, с някакъв ентусиазъм, но постепенно количествените натрупвания водят до ново качество и аз се радвам, че вече сме привлекли интереса и на такива сериозни учени, които виждам в момента да присъстват на този форум. Радвам се също да ви поздравя с добре дошли и да открия този форум, защото се чувствам съпричастен. Още през 2018 година в моя двор в Куклен бе инсталирана такава станция и тя денонощно работи. И дори съм си инсталирал аплет в GSM-а, с който лесно мога да проверявам какви са параметрите от моя двор. Особено бях разтревожен с сигналите, които идват от Украина за вероятни замърсявания с радиационния фон и се радвам, че за сега не се откриват такива индикации. Така че да си пожелаем науката да служи за доброто на човека и за мира и на всички пожелавам интересен и приятен форум. Добър час! Благодаря за включването. Сега ще продължим с първата лекция. Имаме трима лектори, както сте видяли по програмата. Първият лектор е професор Дария Владикова. След всяко изложение ще имаме кратки секция за въпроси към изложението. И след това в края ще имаме дискусия, малко по-свободна. И тогава ще разкажем и за някои планове на нашата мрежа Метерация, която правим. Професор Дария Владикова е професор по електрохимия и доктор на химическите науки. Работила е в областта на кристалния растеж, химия на твърдото тяло и материалознание. През последните 15 години научните интереси са концентрирани върху електрохимични изследвания и твърдооксидни горивни клетки. Автор на над 100 публикации, в това число една монография, 5 глави в колективни монографии и статия в енциклопедия по електрохимични енергийни източници на Elsevier.
Професор Владикова е член на научния комитет към управителния съвет за на съвместно предприятие Водород и горивни клетки, представител на БАН в общото събрание на новата европейска изследователска група по горивни клетки и водород в управителния съвет на Европейския изследователски енергиен алианс. Също така е носител на наградата Херман Гьор на Европейския форум по горивни клетки. Нейната тема ще бъде водород и водородна икономика. Заповядайте, професор Владикова. Здравейте, благодаря за това представяне. Аз искам дълбоко да благодаря за поканата да участвам в този форум и да ви поздравя и за неговото създаване и, както виждам, за неговото много добро развитие. Темата водород и водородна икономика може би не е съвсем тясно свързана с прогнозата на времето, на бедствията, на авариите, но във всеки случай е тема, която е малко позната в България и тема, която особено научната общност трябва не само добре да познава, но да разпространява, да дисеминира, защото от нас зависи в България да се присъедини към цяла Европа горе-долу за въвеждане на водородната икономика, която е обявена за икономиката на 21 век. Преди да започна да говоря за водород и водородна икономика, искам да ви дам информация, така да се каже, от последните 10 дни. Става въпрос за срещата на 8 март във връзка с това тъжно събитие, което е до нас, безмилостната война в Украйна, която, разбира се, се отразява най-много на хората, на човешкия потенциал, но същевременно рефлектира и върху икономиката и ние трябва да помислим как да имаме независима икономика и особено независима енергетика. И така открита е една нова платформа, една обща европейска акция, за да осигуриме по-безопасна и по-така стабилна енергия, като Тимерманс наблегна за това, че ние трябва да бъдем независими, а това може да стане чрез едно много бързо увеличаване на възобновяемата енергия. Дори се говори сериозно повече за слънчевата, защото вятърната изисква 7 години, докато слънчевата може за една година да бъде доведена. Какви са основните решения? Първо, осигуряване на 90% от капацитета за съхранение на природен газ до октомври 2022 година. И аз се надявам, че нашето правителство ще се съобрази с тези мерки и ще може да ги изпълни. Увеличаване планираната продукция на зелен водород, защото той може да замени фосилните горива навсякъде. Последно, Германия, това е... Аз се извинявам, че може би някъде има включен микрофон. Последно в, така да се каже, полуофициални данни, които имам, е, че Германия, която имаше програма за внос на водород от Украина, други държави, се е насочила също така вече и за Югозападна Европа, но затова малко по-късно. В общи линии бих искала да започна с водород, свойства, безопасност, водородна икономика и да завърша с водород България. Но тъй като това е една много дълга тема, бих помолила организаторите на 15-та минута да ми кажат къде съм, за да мога аз в рамките на 20 минути наистина да свърша, тъй да показвам всичко или да показвам всичко с подробности. Тази тема има начало, но няма за момента край. Понеже тук има и химици, да започнем с някои свойства на водорода. Най-разпространеният химичен елемент. 75% от елементарната маса на водорода е селената. Звездите са изградени предимно от ионизиран водород. На Земята водородът е третият най-разпространен елемент, така че като ни свърши на Земята, нямаме никакви проблеми да отидем да го взимаме от космоса. Среща се предимно като вода и въглеводороди. Ние видяхме
използването на въглерода като енергиен носител във въглеводородите. Видяхме докъдето стигнахме. Затова е добре да започнем да използваме водорода като източникът бъде водата. Още повече, че един човек, който аз дълбоко уважавам, Жул Верн, още преди 30-40 години е казал, водата ще бъде горивото на бъдещето. А каквото е казал Жул Верн, то се е сбъднало, така че дойде времето и това негово предсказание да се сбъдне. Някои много важни свойства. Той е най-лекият елемент на Земята. 14 пъти по-лек от въздуха, което го прави доста безопасен при използване, защото представете си, че има теч. Той е толкова лек, че той, както казваме, изпирясва. Тоест, ако не е в затворено пространство, той просто ще дифундира в околната среда. Най-ефективният енергиен склад, разбира се, по отношение на единица тегло, не по отношение на единица обем, затова трябва да го използваме в компрезирано състояние. Много важно е, че при електрохимичната конверсия или изгаряне отделя само вода. Гори без да се разпространява хоризонтално. След малко ще разберете колко важно е това. Това са свойствата му по отношение на метан и пропан. Освен, че е много лек и дифундира бързо, не бива да забравяме, че той действително има максимална скорост на пламъка по-голяма, има по-ниска минимална температура на запалване, т.е. той е газ, с който трябва да работим внимателно, но тези му свойства на дифузионни и лекто молекулно тегло компенсират неговата по-висока запалимост. Това, което в момента се опитваме да правим, е да разбиваме митове. Защото един от митовете за водорода е дирижабъл от Хиндербург. Ние много добре знаем защо е горял 3 часа, защото горивото е горяло. Знаем, че жертвите при такъв голям пожар са много по-малко, отколкото на един самолет дори по това време. Обаче има стечение на обстоятелствата, всички медии от цял свят са се концентрирали там, за да отразят събитието и разбира се, такава една информация неминуемо води и до този резултат. Другия мит е за водородната бомба. Всеки, който чуе водород, някак си свързва това с водородна бомба, но тя въобще не е водородна. Тя е тритиева, вие много добре знаете като химици, че тритиева не се среща така както водорода и трябва да бъде получен в реактори. Аз искам да покажа някои отговори на този въпрос. Първо на Тойота. Това е един куршум, който влиза в резервуара. Този резервуар седи в Тойота Мирай. И както виждате, наоколо има запалими продукти. Нищо не се случва. Просто след броени секунди водородът така, излиза навънка, разрежда се в околното пространство и нищо не се запалва. Вторият тест е тест при удар на Hyundai. Това са всички тестове, които се правят, когато се пускат на пазара тези коли. Както виждате, отново нищо страшно не се случва. И третия, И третия тест, който искам да покажа, който аз много харесвам, защото е много иллюстративен, това е теста на Департамента по енергия на САЩ. Те запалват две коли. Отляво е водородната кола, отдясно е бензиновата кола. Това е целият процес на изгаряне. Вие можете да сте тук на един метър и нищо няма да ви се случи. Това имах предвид, че водорода не се разпространява хоризонтално. Той се разпространява само вертикално. И ако над нас няма затворено пространство, просто е абсолютно безопасен. Ето и една картинка какво се случва на третата секунда.
И какво се случва на 60-та секунда с детектори? Защо водородна икономика? Защото водородът се явява склад на възобновяемата енергия и суровина. Искам да обърна внимание, че непрекъснато се говори как защо трябва да правим водород, за да произвеждаме енергия. Не, ние го произвеждаме, за да повишим ефективността от използването на енергията, т.е. излишната ВЕИ енергия да се превърне в, превърнем в водород, а водорода просто е един склад за тази енергия. Освен това, енергийният цикъл от вода до вода. Една малка демонстрация, имаме възобновяема енергия, част от нея отива в мрежата, част от нея обаче отива в тези устройства, които произвеждат водорода. Това е електролизиора, става въпрос за разлагане на вода чрез електролиза. Съхраняваме го под налягане, за да съберем повече обем, повече водород в единица обем. Разбира се, това става, когато имаме възобновяема енергия, т.е. имаме вятър и слънце. Когато нямаме обаче възможност да използваме тази енергия, тази верига се прекъсва и тогава ние започваме да използваме обратния процес. Водородът преминава през устройства, които се наричат горивни клетки. Тук той реагира с кислорода от въздуха, обаче реагира електрохимично. Тук нямаме изгаряне. В резултат на което се получава вода, като отпадъчен продукт, топлина и електрическа енергия. И така ние имаме на практика една секторна интеграция. Той отива в индустрията като топлина, електрическа енергия и суровина. Може да захрани нашите домове и може да се използва в транспорта. Много хора не знаят, че водородните коли са електромобили. България дори в официалните документи се пише, че това са, имат предвид батерийни електромобили, поради което имахме голям проблем с това, че не можахме да въведеме 5 автобуса демонстрационни в България. Ето една демонстрация в София направена. Вижте какво излиза от ауспуха на колата и вижте след това какво правят с него. Дестилирана вода, малко топла, не е толкова вкусна, но е много чиста вода. Както казах, имаме един затворен цикъл от вода, водора до вода, т.е. имаме една кръгова икономика и то следващо естествения кръговрат на водата. Имаме и секторна интеграция, защото водорода може да бъде пренасян където искаме и използван когато искаме, в индустрия, в бит и в транспорт. И още нещо, той може да превърне CO2 в ценна суровина, а не в заплаха за екологията. Получен от възобновяема енергия, т.е. зелен водород, той реагира с CO2 по така наречения процес на Фишер-Тропш, в резултат на което ние може да получим много важни синтетични химикали и горива. Ето един първи завод за керосин. Смята се, че синтетичният керосин ще реши като стартиране въпроса с емисиите в самолетите. След това ще дойдат горивни клетки, но първо се започва с горивото. Очакваме 10 милиона литра годишен добив 2023 година и 10 пъти увеличавания 26-та година. Забележете обаче, това са много сериозни компании, които правят консорциуми, т.е. трябва да имаме обединени усилия. Така. Сега искам да ви покажа, че действително възобновяемата енергия може да ни осигури необходимите електричество и топлина в един затворен цикъл с един световен експеримент на кораба Observer, който обикаля света, прави около светско пътешествие, само на батерии и на горивни клетки. Той използва енергията на природата в пълен цикъл 7 дни 24 часа.
както казах, на кораба има много слънчеви панели и вятърни турбини. Има също така батерии и горивни клетки. Как работи? Когато има добро време, батериите се зареждат и задвижват електромотора. Същевременно задействат електролизьора и запълват резервуара за водород. Когато обаче, тук трябва да обърнем внимание, че всичко това трябва да има много добър баланс. Баланс между съхранението, изразходването и получаването, но този баланс е реализуем. Когато времето не е добро, тогава водорода задейства през горивната клетка, зарежда батериите, директно се използва като източник на електричество и топлина. И така, както виждате, много успешно Observer прави своето околосветско пътешествие. А сега малко за горивните клетки и електролизьорите. Какво представляват? По принцип, електролизьори и горивни клетки имат доста общо. Имат катод, анод и електролит. Произвеждат електрическа енергия чрез електрохимична реакция. Но при горивните клетки системата работи само когато реагентите идват отвън. Когато не идва, тя не работи. Няма нужда от заряд, няма нужда от циклиране. Какво представлява горивната клетка? Ние ги наричаме горивни клетки, но това са стакове с много единични горивни клетки, с площ от около 100 квадратни сантиметра, с дебелина около 250 микрона на една клетка. Така че в един стак може да има толкова клетки, които да дадат обща мощност 3 до 10 кВт. И серия от стакове пък могат да дадат мощност 100 кВт, например. Няколко думи за водородната стратегия, защото някакси тръгна, че едва ли не сега са зелената седелка и изведнъж някой реши, че трябва да правим водород. Не, това е официална европейска политика от 2004 година. През 2008 година бе създадена така нареченото съвместно предприятие горивни клетки и водород. Фактически това е структурата, която координира разработването на водородните технологии в Европа. Представлявана от Европейската комисия, от индустриалната група, която има над 150 вече члена. Както виждате, тук има фирми като Volkswagen, като Siemens, като Shell и така нататък. Другата група е научната група. Тук имаме вече над 100 члена. Това е стара информация. Тук е БАН е тук и наскоро и Тракийският институт за устойчив преход и развитие стана също така член. Работи с програми, 260 проекта до тук на 2,3 милиарда евро. Днеска се откри в сутринта новата програма, 2021-2027 година. Специално за 2022 година има 31 проекта, които трябва да бъдат, нали, кола завършва след 3 месеца. Има едно състезание между европейските консорциуми за разработки. И така, благодарение на това съвместно предприятие, науката мина към индустрия и в момента ние имаме производства, които са вече индустриални производства. Аз ще мина на 20-та година, когато започна зелената сделка, когато дойде COVID-а, пак ще повторя, тогава Европейския съюз реши, че водородните технологии са достатъчно зрели, за да излязат на икономическата сцена. Това не е просто едно случайно решение, това е 20 годишен. Всяка държава започна да прави своя водородна икономика, стратегия за водородна икономика. Датата 11 юни не случайно я маркирам, когато първо излиза германската водородна стратегия. Те изчисляват, че само 15% от водорода могат да осигурят сами, затова очакват внос.
Тоест, Германия се готви да внася водород. Ние имаме прекрасни условия за това да правим водород и да изнасяме. Нямаме програма. Никой не знае, че България може. Германия отделя пари за международно партньорство. Както преди малко казах, тя увеличава тези пари с акцент върху нашия регион. Така че Украина отпада като че ли за момента. Така че от нас зависи дали може да се включим тази инициатива. Ден по-късно, за това обърнат внимание, на 12 юни излезе Европейската стратегия. До момента почти всички държави имат своя стратегия без България. За водородни проекти аз няма да се спирам много. Ще посоча така един-два, за да видите как се развиват тези проекти. Това са индустриални проекти. Виждате едно от приложението на зеления чист водород в рафинериите. 17-та година 10 мегавата. В момента се работи по една индустриална система от 100 мегавата електролизьор. Подобно е с производството на зелен амоняк. Подчертавам го, защото България е едно осмо място в Европа производство на амоняк и торове. И това е една от индустриите, която ние трябва да декарбонизираме. Виждате, има фирми, които производители. Цените, прогнозните цени, много ясно дефинирани. Сега да видим водорода в Европа. Леки коли в момента, 2000, които се движат на водород. Това е един много хубав клип, който показва как работи една водородна кола, как тя се зарежда за 5 минути на бензиностанцията. И може да мине 700 км, но клипа около 2 минути. Аз атакувам, че днеска няма да имам време да ви го покажа. Той е клип на Toyota. Така че ще мина повече към статистика. В момента има 300 автобуса. Знаете, че има водородни влакове. Колкото са по-едри транспортните средства, толкова са по-подходящи за водород. Ако говорим за кола за градско каране, бих казала, батериите са нещо прекрасно. Но минете ли извън 200 км-овата зона, вече трябва да минете към. Малко изоставаме с камионите. Китай е по-напред назад, но в момента има много интензивна европейска програма с много ускорено въвеждане на водорода в камионите. Стигаме до зарядните станции. В Европа те са над 100. За жалост, вижте какво е разпределението. Тоест, в нашия регион нямаме никаква водородна електромобилност. Нито сме подготвени в момента за това. И така, ако направим един анализ на какво е в момента и какви са прогнозите за 2030 година, ще видите едно невероятно нарастване, акселериращо. Автомобили от 2000 до 1 милион, автобуси от 300 до 5000, камиони 45 000. Тези данни не са така случайни. Тези данни са въз основа на анализите на всички държави, това число и България, тъй като това е необходимо във връзка с изпълнението на директивата за алтернативните горива. Дори и 50% от това да се изпълни, отново ускорението е невероятно и индустрията няма да смогне, т.е. търсенето ще бъде по-голямо от предлагането. И ето сега минавам към България. Знаем, че очаква ни огромен пазар. Защо България не се насочи към интегриране на компоненти за водородни преводни средства? Защо България не се насочи към производство и износ на водород? Пари има, проекти има, инвестиции има, ние не знаем как да поискаме тези инвестиции. Не е просто, не е лесно. Много сериозни усилия трябва, за да се изготви един проект, който да бъде прият от, например, Европейски инвестиционен фонд. Там трябва да правим усилия. Аз съжалявам, ще кажа 2-3 думи за плана за възстановяване. Това, че ще правим батерии за 6 гигавата, за мен е доста несериозно.
неподчинено на анализи. Аз работя и по батерии, и по горивни клетки. Без батерии не може, но печелившата икономика е комбинация от водород и батерии за съхранение. Не можем да абсолютизираме едното. Още повече, че имаше вече два IPCEI проекта по батерии. България не влезе там. В момента има нов IPCEI проект по водород. България, така се каже, не иска да влезе там. Някакси не сме далновидни. В момента имаме невероятен шанс да бъдем сред първите, които ще въвеждат едни иновативни технологии. Какви са обещанията въз основа на националната рамка за алтернативни горива? 25-та година 120 преводни средства, 5 водородни зарядни станции. 30-та година 600 преводни средства, 14 водородни зарядни станции. Тези прогнозни данни седат в сайта на Министерството на транспорта, защото те са изпратени в Брюксел официално. И аз съм сигурна, че нито един от министрите не знае за това. Нещо повече, съжалявам, че съм така малко остра, но просто това, че непрекъснато игнорират учените и тяхната експертиза, те не правят политици, но те могат да кажат какво е състоянието, води до такива грешки и несъответствия. Ако вземем, например, по енергийния план, там ще видите, че е написано, че производство на водород за транспорта ще започне 30-та година. Съжалявам, ние сме обещали 30-та година да имаме такъв транспорт и такъв брой водородни зарядни станции. Тоест, нямаме координация между отделните програми и мисля, че това трябва да бъде направено, защото имаме ресурси за това. И последно, къде според нас трябва да бъде България? Обявено още 20-та година, че ще се изготви национална рамка за водородна икономика, но до момента не е реализирана нито една стъпка. Както казах, ако покажа картата на Европа с държавите с такива стратегии, ами горе-долу може би само ние сме, ние и мисля, че Кипър нямаме такава стратегия. Ние в нашата водородна асоциация, разбира се, разработваме такава стратегия и нашето предложение е да се започне с водороден хъб в региона на Марица Исток. Знаете, че там имаме много екологични проблеми. Пак едно неразбиране, бъдещата няма да се затворят за един ден, за една година, за 15 години. Ние на практика трябва от 3,6 гигавата да стигнем до 1,5. Пак има една така неинформираност на обществото. Както казах, в момента тези 3,4 гигавата, ако работят в пълен капацитет, ще дават много повече от тук маркираните 15 800 килотона годишно. Те са съобразени с това, че капацитетът е намалял. Това, което би могло да се направи там, е електролиза между 1 и 6 гигавата, защото ние имаме 240 квадратни километра площи от мините, които могат да бъдат използвани за възобновяема енергия. Още повече, че локалния бизнес успя да разработи една стратегия за водородна долина в Стара Загора. Водородна долина означава, че ние интегрираме една екосистема, използвайки секторна интеграция за производство на водород. Вижте водородните долини в водородната платформа в Европа. Къде са? И вижте и нашата водородна долина. Ако ние развием, жалко за усилията на локалния бизнес и администрация. Защо е подходящ района, освен това, че ще затворим част от въглищата? Неохим, който произвежда амоняк и азотни торове, ги произвежда от сив водород. Това са неговите емисии на ден. На Неохим му трябват около 350 мегаватта електролиза, само за да покрие тези CO2 емисии. Да не говорим, че когато правите зелен продукт, асортиментът ще нарасне, защото много скоро ще има на всеки продукт водородния отпечатък, така както сега на много стоки има, колко маслено съдържат и така нататък.
не е толкова сложно да се направи един тръбопровод за водород около 30 км, така че производството на водород в хъба директно да захранва Неохим. Говорим за водороден електротранспорт и там Стара Загора има много сериозни амбиции да започне ретрофит на големи транспортни средства. Лукойл е готов да купува водород при положение, че цената е изгодна. И ето идваме до водород за износ. Прекрасен регион, невероятни възможности да можем да станем енергиен износител, запазвайки своята енергийна независимост. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, професор Владикова, за много интересната лекция. С много новости, поне за мене. Колеги, имате ли въпроси? Заповядайте. Някой има въпроси? Питайте, затова сме се събрали да коментираме. Темата е много нова. Със сигурност. Питам аз. Да. За Марица Изток. Моя колега Стоян Тенев, с който работим тук. Да, кажи Стоян. Мината се затваря и правим соларен парк. Това ли се прави? Не, мината не се затваря. Пак това е една, така, един мит, че изведнъж всичко ще затворим. Ние и след 30-та година ще имаме производство на електроенергия от въглищата, защото ние трябва да изпълним определени критерии за намаляване на CO2 емисиите. Така че мините ще работят с един доста намален капацитет. Там има много площи, които вече са рекултивирани. Това са площи, които мината използвала и вече не използва. Част от тях са готови за рекултивация. Не говорим за площи, където имаме все още този суровинен източник. Говорим за консервиране, за, нали, ограничаване на производството. Но пак повтарям, ще има поне 600 мегавата. Ще има въглишни тецове. Не можем да се лишим от всичко. Трябва да говорим за енергиен микс. Като казвам водород, това означава, че трябва да имаме някъде към 600 мегавата и газ, който да бъде газ с водород. Така че да намалиме зависимостта от газ. Това трябва да бъде разпределено малки газови така централи около местата, където ще има подстанции, за да може да имаме един баланс на мрежата. Задължително ще има батерии, защото, както видяхте, батерия и водородно съхранение се комбинират много добре. Батериите са добри за 4-5 часово акумулиране на енергия. Водорода може сезонно дори да се акумулира. Тоест, трябва да говорим за енергиен микс. Аз наблягам на водорода като един от компонентите и може да звучи сякаш само водород. Не, той е най-непознат. Например, АИКБ направи изключително интересен модел, в който именно използва енергийния микс, за да докаже, че дори без да правим нова АЕЦ, ние може да докараме и намаляване на въглишните централи, пак казвам с 1,60%, може да докараме цената на електроенергията към 40-50 евро на мегаватт. Няма еднозначно решение. Да, има още един въпрос. Нина или Ведрин? Ведрин. Да, Ведрин ще зададе въпрос. Но първо искам да кажа, че беше много интересно представянето и това, което се породи като питане у мен, докато го слушах, понеже сякаш беше насочено повече към големите индустриални инсталации и транспорта, а пък не съм много добре информиран в тази област, ми е любопитно да разбера какви са перспективите тези технологии да се използват в по-малки битови
условия, например самозадоволяване на домове или пък планински хижи, изобщо такива по-малки инсталации, които, да кажем, имат предимството, че осигуряват някаква автономност в случай на проблеми с доставки. Много ви благодаря за този въпрос. Аз тези няколко слайда в последния момент ги, така да се каже, ги махнах, защото се страхувах, че много ще продължи изложението ми, но аз работя в тази зона. Значи това ми е, така да се каже, професионалната ориентираност. Там се използват така наречените твърдоксидни горивни клетки, които работят при повишена температура 600-700 градуса с керамични материали. Това е индустриален продукт вече, така наречените Combined Heat and Power, устройства за комбинирано получаване на топлина и електроенергия за точно така изолирани места. Тъй като е вече индустриален продукт и тъй като се използват такъв тип горивни клетки, в момента те могат да работят както на водород, така и на природен газ. И в момента в Европа има такъв един демонстрационен проект, който приключва и с който приключва и демонстрационния етап и започва индустриалния етап. В момента в Европа са 2000 такива еднофамилни жилища, автономно се подхранват с енергия и топлина. Да ви кажа, че ние в рамките на проект с МОН, ние купихме, в рамките на този проект успяхме да купиме едно такова устройство, което в момента е монтирано в шоурума в Бояна на Овергаз. Мериме енергийна ефективност и така нататък. Мощността е 1,8 киловата и това е абсолютно достатъчно, за да може да ви осигури автономното захранване. Дори когато нямате достатъчна консумация, произведената енергия се връща обратно в мрежата. Много искаме да направим такъв демонстрационен проект в България. Едно малко кварталче, отново, нали знаете, къщи строят, дори да го направим директно на водород с един електролизьор. Така че това кварталче да се обслужва без хората да знаят за какво става въпрос. В този квартал една точка, в която електролизьора, неговото обезпечаване работа и потребителите просто получават тази енергия, без да са свързани. Не, те, по принцип трябва да има връзка с мрежата, за да може обратно да се подава електричество, ако имаме по-голяма продукция. Защото тези устройства работят при една номинална мощност. Не се включват и изключват, постоянно работят. Така че, да, съжалявам, че го изрядах този кадър, но имаме вече демонстрация тук в България. Ние ще направим едно официално съобщение, като направим едно официално откриване, защото в момента с пандемията така няма достатъчно гласност, но в момента мерим. Мерим газове, мерим ефективност, да имаме повече данни, когато ще представяме. Само да кажа, че в Япония има над 150 000 къщи, които вече работят така. Аз отново благодаря за тази полезна информация и да кажа, че определено бих се заинтересувал от повече подробности, които вероятно ще намерим начин да обменим последствие. Сигурно Наско ще може да ни свърже, така че може да участвам по някакъв начин в първите стъпки в България в това отношение. Много благодаря. Ето една голяма полза от днешната среща. Просто ние търсиме, така да се каже, поддръжници. Благодаря. Благодаря ми. Да, благодаря. Доцент Кметов, последен въпрос. Заповядай. Да, благодаря и на мен беше много интересно. Аз искам да запитам, работите ли в проекта E+, който КИХ ръководи? И да кажа нашите студенти, че Пловдивския университет също е представен с Юлина Хубенова, която де-факто участва в консорциума. А аз лично имах възможността да се запозная с една моторетка на водородно гориво от професор Марио Митов. Да, в Юзуто.
Да кажа за този проект, аз специално отговарям за така демонстрационния проект, който е ретрофит на тролейбус на Софийска община с една хибридна система, горивна клетка и батерия. И ние искаме България да специализира в това. Просто ще има един удължителна пробег с 100 км. И така тролея, когато стигне до края на своя маршрут, излиза до съседния нов квартал с чиста енергия, без да има отгоре тролейна мрежа. И дневно той така може да си удължи маршрута с 100 км. И в момента набираме и експертиза от млади хора, защото нашата амбиция е да започнем да правиме ретрофит на такива тежки преводни средства. Това е само за загряване, като генерална репетиция. Имаме идея за кораб-облекач по Дунав, както и за някоя тежка техника за откритите мини. И смятаме и да направим и такова малко предприятие на базата именно на E+. Ние с Юлина сме дори в един кабинет. Тя рядко, така по-рядко и то София, но тя е с биогоривни клетки. Отново нещо изключително перспективно и интересно, защото това е най-близо до природата и големи площи не са проблем. Действително, може би след 20 години това ще бъде индустриален продукт. Хем чистиме от производствата, водите, хем произвеждаме енергия. Благодаря за интересната лекция. Предлагам да продължаваме нататък с следващия участник, Димитър Иванов. Той е завършил физика със специализация метеорология в Софийския университет през 1980 година. Неговата кариера в метеорологията обхваща повече от 40 години, половината от които в България. Той е бил синоптик и сътрудник в Института по метеорология и хидрология КАМБАН, НИМХ, след което той оглавява метеорологичния отдел на ръководството на въздушното движение. От 2002 до 2007 Димитър работи в регионалния офис на Международната организация за гражданска авиация в Бангкок, отговарящ за Азия и Тихия океан. След което 2 години в регионалния офис в Париж, отговарящ за Европа, Близкия изток и Северния Атлантик. Впоследствие той се прехвърля в Световната метеорологична организация, където последователно е бил отговорен за европейския регион, авиационната метеорология, а последният му пост е бил директор на ново основание, офис за публично-частно академично партньорство. През всичките тези години Димитър се е занимавал с почти всички области на метеорологията и климатологията, с множество на национални и международни проекти, както и с оказване на помощ на развиващите се страни, с обучение и насоки за национални стратегии. В момента той е пенсионер и работи като независим консултант. Лекцията, която той ще представи, са глобални предизвикателства, локални отговори и прогнозите за времето и климата, как да станат по-добри и как можем да участваме в тяхното усъвършенстване. Заповядайте, Димитър. Много благодаря, Атанас, за представянето и за поканата за това участие. Аз се запознах малко случайно с Атанас и колегите му, Стоян Ведрин, Нина, които са основали тази мрежа от наблюдателни станции Метър, и това беше една приятна изненада за мен да видя такива наблюдения, които са осъществяват от хора ентусиасти, любители, но които дават една много полезна информация, каквато всъщност е необходима, защото официалната информация за времето в България, моята така частна оценка за това е, че тя не е на необходимото ниво в момента, на каквото може да се получи в много други страни. И затова това, което правите вие, е от съществен интерес, още повече, че то съвпада с
това, което се извършва в много държави по света днес. Виждате ли слайдовете? Да, вижда се идеално. Така, значи, благодаря още веднъж за поканата. Много съм така приятно изненадан още също така и от аудиторията, която включва хора, които нямат пряко отношение към метеорологията, към климатологията, но очевидно тези науки, от които всички зависим по някакъв начин ги интересуват. Темата е малко с малко дълго заглавие, но аз ще поясня какво имам предвид в следващите слайдове. Това е една презентация, която е направена малко така набързо, ad hoc. Все пак аз съм човек пенсионер, малко по-разпусната програма, но се опитвам да обобща тук някои от нещата, които бяха последните ми отговорности в Световната метеорологична организация, като през миналата година ние публикувахме една бяла книга, White Paper, която е с заглавието «Бъдещето на прогнозите за времето и климата». И тя беше посрещната с голям интерес, тъй като дава насоки за тези области в периода на настоящото десетилетие. Така, хоризонта на това бъдеще е 2030 година. Какво ще се случи, и тъй като има огромни очаквания, че прогнозите за времето и климата ще играят много голяма роля в общата ни тревога за промените на климата. Така че тук ще говоря накратко за... Първо ще представя какво е Световната метеорологична организация и ИКАО, организацията, в които аз съм работил, защото може би много от вас не са запознати с тези световни организации. Ще се спрем на глобалните предизвикателства и рискове и после накратко на прогнозите с кратката им история. Това е една много интересна област. Едно от големите достижения на науката въобще е как може да прогнозираме с доста голяма точност времето и да правим проекции и сценарии за климата с десетилетия напред. Накратко, къде сме днес в тези области и малко какво се очаква за напред. Значи в този слайд искам да ви дам една така съвсем кратка представа какви са тези организации. Световната метеорологична организация и Международната организация за гражданско въздухоплаване и ИКАО. Това са две специализирани агенции на ООН, които са междуправителствени организации и са базирани на международни конвенции. Имат еднакъв членски състав, значи членовете на тези организации са държавите, и специално в СМО казваме държави и територии, тъй като има някои членове, които не са държави, като например Хонг-Конг или някои от Карибските острови, но те имат самостоятелни метеорологични служби, затова имат право да бъдат територии членки на организацията. Значи, това е важно да се разбере, защото понякога хората, които не са напълно запознати с как тези организации оперират, те си мислят, че член на организацията е Националната хидрометеорологична служба, но всъщност членството е на самата страна, тъй като конвенцията на Световната метеорологична организация, както и на ИКАО, те са утвърдени от правителствено или на парламентарно ниво. Това са сравнително стари организации, основани в скоро след Втората световна война, и те са част от това развитие по това време на по-широко международно сътрудничество, за да се адресират много съществени международни проблеми. Основната дейност като цяло е координация и стандартизация на дейностите в сферата на отговорност. Така, например, Световната метеорологична организация се занимава с това да сме сигурни, че като правим наблюдения и измервания на едни и същи параметри, да кажем температурата или вятъра или налягането в България или в Япония или в Тонга, данните, които излизат от тези наблюдения, са абсолютно сравними и са проведени по стандартни методи. Т.е. имаме една интероперативност на тези данни и също така на всякакви други методи за съхранение, обработка, разпространение, прогнозиране и така нататък. Дейността е както оперативна, така и се занимава и с ресърч, с научна дейност и много се обръща внимание на помощ в образование и обучение на персонала. Имате тук връзките към
основните сайтове на тези две организации за повече информация. Сега за глобалните рискове или глобалните предизвикателства, когато започваме да говорим за това, всички сте запознати по всяка вероятност с най-често дискутираните теми на какво най-много грози човечеството и планетата, но един хубав източник на така синтезирана информация за рисковете е годишната карта на рисковете, която се подготвя от Световния икономически форум, който е базиран в Женева. Това е неправителствена организация, която е най-известна с това, че провежда срещите в Давос на световните лидери. И това е картинката от миналата година, 21-та година, 16-то издание. Може да го намерите онлайн и да го даунлоудате. Значи това, което се по оста Хикс имаме, каква е вероятността от малка към голяма. По вертикалата имаме какво е очакваното въздействие на рисковете от малък до голям риск, голямо въздействие или импакт, както се казва. И в горния десен ъгъл на тази графика са тези рискове, които са най-вероятни и могат да имат най-голям импакт върху човечеството и върху планетата. Значи, за да видим малко по-детайлно, тук се виждат няколко риска, тези с зелените ромбове. И тук в по-голям мащаб се вижда, че между най-големите рискове за съществуването ни са тези, които са свързани с климата, самия риск. Значи в оценката на риска влизат формулирани 35 риска и те се оценяват от около 1000, така наречени световни лидери. Това са хора от големи корпорации, от големи научни институти, които са на лидерски позиции, политици и хора от всички сфери. Виждате най-горе в дясно имаме провал на адаптацията към климатичните изменения. Това се заедно с червеният ромб на пандемиите, инфекциозни болести, което нещо ново, то се появи миналата година след COVID. Т.е. те не успяха да го предскажат много добре. Беше в много по-ниско в оценката на рисковете преди. Но климата, климатичните изменения, загубата на биоразнообразие и екстремното време, което е от особена важност за метеоролозите, също реакцията на човешките дейности върху околната среда. Това са рисковете, които са най-съществени в тези оценки и това се счита като област, която трябва да се адресира по най-бърз и спешен начин от политиците и всички други заинтересовани. Тук, разбира се, от най-голям интерес в тая презентация са екстремните прояви на времето, опасните явления за времето, които водят до големи природни бедствия и също адаптацията към климатичните промени. Като говорим за тези глобални рискове и какви са локалните им прояви, само миналата година, ако погледнем какво се случваше в Европа, която в сравнение с тропичните райони, тя винаги е имала прояви, екстремни прояви на времето, но размера им и магнитуда не е бил в тези мащаби, които наблюдавахме през последните години. Наблюдаваме, това е трайна тенденция. Тук са няколко картини от някои от най-тежките бедствия, които се случиха миналото година в Европа. Например, наводнението в Германия, което е една държава с добра инфраструктура, с добра система за ранни предупреждения. Въпреки това, повече от 200 жертви в една малка област на Германия от предошлите реки, което беше просто невероятно, че такива загуби могат да се причинят в държава като Германия. След това имаше няколко много силни смерча, торнадо. Торнадото, разбира се, е много добре познато в Съединените щати, където всяка година има десетки случаи на силно торнадо, но в Европа, въпреки че се случва, то не е често и не е много ярко изразено явление. Миналата година имаше няколко много тежки случаи в Чешката република и в Словакия.
След това изключителните горещини, горещите вълни, които миналото лято през август засегнаха цяла Южна Европа. Гърция беше една от страните с най-силно засегната. Максималните температури счупиха рекордите, отидоха до 47 градуса и в резултат имаше огромно количество от пожари, на горски пожари, растителни пожари, което е индикация, че нещо се случва в локален размер следствие на тези глобални предизвикателства. И само преди по-малко от месец излезе поредния шести доклад за оценка на промените на климата от IPCC, това е междуправителствения панел за климатични промени. Това е много интересно четиво. Тук съм включил линк към страницата, от която може да се даунлоудва целия репорт, но има няколко неща, които бяха направо толкова очебийни, че хората така го приемат леко шоково, но това е, това е шести пореден доклад на IPCC и той е докладът с най-силен изказ на това, което се случва и което предстои, като някои хора направо извадиха от текста, от контекста, че основният извод е, че ние изпускаме влака да направим нещо. Да направим наистина това очаквано координирано действие на страните, за да се опитаме да се адаптираме и да митигираме част от тези ефекти. Значи, потвърждава се, че хората причиняват безпрецедентно и необратимо въздействие върху климата. Екстремните явления стават все по-чести и по-интензивни. Някои промени са достигнали до техния необратим праг, така наречения tipping point. Т.е. дори да правим нещо сега, много едва ли ще постигнем някакъв успех или този успех ще дойде след доста време. В крайна сметка, ако правителствата не действат веднага и в пълен синхрон, изгледите не са никак добри за това какво ще се случва. Между другото, този доклад и предишната презентация на професор Владикова, която показа всъщност какво трябва да се прави, и тя също изрази така известна недоволство, че не се прави достатъчно, особено в България, в някои области, които потенциалът е доста съществен. И сега да преминавам към частта по прогнозиране на времето. Тук доцент Метов в откриването спомена Нилс Бор и аз също съм включил една популярна закачка, че предсказването е трудно нещо, особено когато е за бъдещето. Това е така, приписва се на Нилс Бор, но ние знаем, че прогнозирането на времето, то е за бъдещето. Въпреки че сега се опитваме да прогнозираме и климата с обратна дата, т.е. правим климатични симулации, базирани на исторически данни, но основната задача в прогнозирането на времето е да знаем какво ще се случи в бъдеще, в рамките на ден, седмица, месец, сезон. Защо е толкова трудно? Ами първо трябват много наблюдателни данни за описване на началното състояние, от което тръгваме да прогнозираме. Много наблюдателни данни от най-различен вид. Необходима е адекватна физическа теория и математически модели и методи, които пък изискват свръхмощни и бързи компютри. Необходима е система, като произведем прогнозата, да я разпространим до потребителите, които евентуално вземат решение на база на прогнозата. И тя трябва да е представена така, че да е разбираема и да е интегрируема в техните системи за вземане на решения. Всичко това е... Ние винаги сме на някакво ниво на развитие на прогнозите, така че винаги трябва да има успоредно изследователска работа за верифициране на резултатите и усъвършенстване на теорията и на моделите. И всичко това трябва да се организира и координира в глобален мащаб, значи времето не познава географски и политически граници. То е глобално, но проявите му са и в регионален, национален и локален мащаб. Така че координацията, която се прави от СМО, една от организациите с основна роля в координацията, е особено важна.
Сега тук е добрата новина, която съм сложил като добра новина. Съжалявам, че този слайд е на английски, но това е, че ние, теорията е добра. Теорията е добре разработена. Имаме една система от уравнения, които описват атмосферата достатъчно добре. Това са уравнения, които описват, те са базирани на законите за състоянието на газовете, което атмосферата като газ, запазването на масата, на енергията, термодинамичните елементи и движението на въздушните маси. Всичко това е добре описано. Имаме пълна система от 7 уравнения с 7 неизвестни, обаче не толкова добрата новина е, че тази система е, знаем добре, обаче уравненията са твърде сложни, нелинейни и тяхното решаване, което е възможно само по числен път, изисква голяма изчислителна мощност, за да може да работим в мащабите, за които става дума, от глобални, регионални или национални мащаби. Също така, за да тръгнем напред, да предсказваме времето, ние трябва да знаем много добре диагнозата на момента, което е нелека задача. Също описанието на времето в момента е нелека задача, нееднозначна и нетривиална. Освен това, колкото и да напредваме в тези така наречени детерминистични прогнози на времето на базата на въпросната система от уравнения, съществува праг на предсказуемостта, т.е. за колко дни напред, за колко време напред може да дадем надеждна прогноза, и това се дължи на факта, че атмосферата е хаотична среда, при която връзката с това начално състояние, от което тръгваме, постепенно се губи с времето. И това е една много интересна история, историята на напредъка на прогнозирането на времето през миналия настоящия век, при която постепенно тези трудности са преодолявани чрез развитие на теорията, но много, също така, много тясно свързано с развитието на техниката и специално наблюденията и изчислителната техника. Значи, ако говорим за история, и тук аз реших така да включа този исторически преглед в тази презентация, защото разбрах, че аудиторията е предимно неметеорологична и въпреки, че всички ние сме потребители на прогнозите за времето, хората не знаят за тези трудности и за това развитие, което е претърпяла тази дисциплина. Ако въобще говорим за начало на предсказване на времето, обикновено тръгваме от 1860 година, когато адмирал Фицрой в Англия започва да издава прогнози, предимно с цел да предупреждава моряците за идващи бури. От след една година, 1861 година, и първата издадена прогноза в печатна медия, в Таймс, излиза прогноза на времето за деня, и това е така началото на потребителските прогнози. Адмирал Фицрой, естествено, с малкото данни, с които е разполагал, и с това, че хората много обичат да си правят шеги с прогнозите, които по-често са били неточни, има тежка история, която, за съжаление, неговия живот се завършва трагично, той се самоубива, не само заради неуспехите във времето, но доста така трагична съдба. Няколко момента, също много важни в историята, е интересни също, е първият опит за числено моделиране на база на уравненията от Ричардсън, които са правени по време на Първата световна война, когато той разработва един метод, много примитивен, но по възможностите за времето си, за ръчно изчисление на тези числено решаване на диференциалните уравнения. И той прави опит да прогнозира налягането, как ще се измени налягането, атмосферното налягане, само в една точка за 24 часа. И за да сметне това нещо, на него му е трябва около една година, за да прави тези ръчни изчисления. Тоест, абсолютно непрактично като прогноза за времето, когато трябва да знаем резултата почти веднага, но е опит да се направи това с помощта на теорията.
И за съжаление той получава една огромна грешка в неговите изчисления. Значи, изменение на лягането от 145 хектопаскала, което е абсолютно невъзможно в атмосферата. И дълго време това е било така, било е като препятствие хората да работят повече в числените модели, тъй като се считали, че просто няма да работи. Тук като в един момент се установява, че тези грешки са по-скоро свързани с математиката, използваната математика и числената неустойчивост в решаването на тези уравнения. Но има една много добра книга, която е публикувана преди 100 години, от която се тръгва в тези числени методи на базата на опита на Ричардсън. По-късно, след войната, първият компютър, който е създаден в 40-те и 50-те години, е ENIAC. Една от задачите, които се решават, е за прогноза на времето с много опростен модел, тъй като този компютър е бил в сравнение с сегашните най-прости телефони, например, много по-малко производителен. Но все пак това е едно огромно постижение. Тук има малко такава информация като за куриозите, какво е представлял компютъра по това време, който е базиран на вакуумни радиолампи. И все пак това се счита за първия успех в числените прогнози. Скоро след това започват и оперативни числени прогнози през 50-те и 60-те години в Швеция и в Штатите. Много важен момент въобще за метеорологията е началото на сателитните наблюдения. Тази снимка в ляво, която е от 1 април 60-та година, е от Тайрос 1, първият метеорологичен спътник. Виждате, че тя е доста така мътна, но все пак хората виждат как се вижда атмосферата, как се виждат облачните системи отгоре. Защото ние винаги ги наблюдаваме от Земята отдолу и с помощта на някои радиосонди и други методи успяваме все пак да проникнем или с самолетите, виждаме и нещо нагоре, но от спътниците вече в другата картинката в дясно, която е от съвременен геостационарен метеорологичен спътник, те са изключително детайлни и са абсолютно незаменими в прогнозирането на времето. Числените модели по-настоящем използват като наблюдателни данни за диагнозата на времето. От всички данни, които се използват, те са многообразни, 90% са данните, които идват от сателитите, метеорологичните сателити. По-нататък това развитие през миналия век вървеше доста така линейно. На всеки 10 години прогнозите за времето се подобряваха с един ден. Тоест прогнозата за четвъртия ден ставаше толкова добра, колкото е била прогнозата за третия ден преди 10 години. Това се дължеше на развитието на компютрите, появиха се суперкомпютрите, радарните системи, разбирането на някои климатични процеси, Ел Ниньо, Ла Ниньо са важните процеси в тропиците, които дават възможност да се прогнозират по-добре дългосрочно и климатично. И също появата на така наречените ансамблови прогнози, които отчитат неопределеността във времето, вътрешната неопределеност и дават по-добри вероятностни прогнози за оценка на тази неопределеност. Сега, къде сме днес? Тук съм сложил нещо, което няма да чета сега, но в момента подготвям една статия за списанието на Съюза на физиците, която ще бъде нещо като разширена версия, много разширена версия на тази презентация. Но едно от нещата, по които мерим успеха на моделите, е как тяхната хоризонтална стъпка, т.е. разделителната им способност, се развиваше през годините. Ако говорим, че 60-те години първите модели са имали стъпка около 380-400 км, значи представете си за България повече или по-малко една моделна точка. Сега вече говорим за глобални модели с стъпки по-малки от 10 км и за локални и регионални модели с стъпки от обхвата на километър и по-малко. Това е огромно подобрение, значи много по-добре може да отразяваме реалната атмосфера, реалната земна повърхност и реалните процеси от така наречения мезомащаб.
По вертикалата също първите модели, за които споменах преди малко, са били еднослойни, т.е. само разглеждало се само едно средно ниво в атмосферата или с 2-3 слоя, докато сега съвременните глобални модели значи, мрежата им се разпростира до 80 км височина, т.е. стратосферата също е включена, където протичат много важни процеси и това е повече от 100 нива в вертикалата в тези модели. И от другата голяма промяна напоследък е, че моделите, които бяха преди предимно атмосферни, т.е. главно се отчитаха движенията и процесите, термодинамичните процеси във въздуха като среда, сега са свързани модели с какво се случва в океана, тъй като това има огромно значение за прогнозите, особено за по-дългосрочните прогнози. И отчитат също така редица други фактори на така наречената Earth System, системата Земя. Включително химията на атмосферата, което, доколкото разбрах, тук има доста химици. Химията на атмосферата, въглеродния цикъл, аерозолното съдържание, това са процеси, които включени в атмосферните модели дават много по-реалистично представяне на това, което се случва в атмосферата и по-добри прогнози. Тук картинката показва така наречените ансамблови прогнози. Един пример на ансамблова прогноза, при която от едно начално състояние с леко разклатени начални параметри се произвеждат 50 прогнози и те дават представа каква е всъщност какви са възможните отклонения на базата на началната неточност на диагнозата, което е една мярка за неопределеността и дава всъщност вероятност на разпределение на това какво може да се случи. Няколко примера, какво представлява една съвременна графична прогноза за времето. Това е от Европейския център за средносрочни прогнози за времето в Reading. Вляво горе имате прогноза на ниво 500 милибара, това е около 5-6 км в атмосферата. Това е така нивото, което движи циклоните и антициклоните, за да прогнозираме техния път. В дясно горе имаме прогноза на валежите. Това беше абсолютно немислимо, когато аз започнах като синоптик в 80-та година. Абсолютно невъзможно беше да се прогнозират числено валежите и те бяха, тази прогноза се правеше на база на много предположения, субективни. Ляво-долу имате прогноза за аномалията на температурата, която може да се получи в момента до 5-6 седмици напред и също някаква прогноза на очакваните прояви на екстремно време в дясно долу. Всичките тези прогнози са произведени се произвеждат два пъти в денонощието в Reading, в други центрове 4 пъти в денонощието, за 10 до 15 дни напред, с стъпка от 3 до 6 часа и специално тези прогнози са абсолютно достъпни на база на отворена политика за публични данни. Така че много хора, които имат интерес, могат да ги ползват и да си правят техните собствени прогнози. Тук тази е много важна картина на как се подобрява качеството на прогнозите през последните 40 години. Вижда се, че това е една от мерките за качество на прогнозата, за точност на прогнозата. Аномалията на 500 милибара ниво и движението нагоре на тези графики показва как се всеки с времето все по-напред, значи първоначално за 2 до 3 дни, след това 5-6 дни, сега стигаме до 10 до 15 дни прогнози с висока надеждност, което е един устойчив напредък. Какво предстои през това десетилетие? Тук съвсем накратко ще се спра, тъй като нещата са много интересни. Това е въпросната бяла книга, за която ви спомнях в началото. Тя също е, може да се даунлоудва свободно от уебсайта на СМО. Значи, първо има огромна необходимост от нови и по-качествени прогнози. Това е свързано с моите първи слайдове за глобалните предизвикателства.
всичко това, което се случва с времето, екстремното време и адаптацията към климата, ще изисква информационна база от прогнози. Първо за ранни предупреждения, за предупреждения за движение на тропически циклони, на големи аномалии, като горещите вълни, до климатичните сценарии за планиране в рамките на десетилетия. За да се осъществи това, една от големите промени ще бъде, че ние ще имаме много повече данни и вече имаме огромно количество нови данни. Както традиционните, така и нетрадиционни данни, например от така наречени интернет на нещата. Тоест, това са данни, които въобще не са били предназначени за използване в метеорологията, но с помощта на методите на Big Data вече те са използваеми, така да се каже. Тоест, аз понякога казвам, че на времето се казваше garbage in, garbage out. Тоест, вкарваме някакви буклучави данни в системата и не може да очакваме, че от тях ще излезе нещо достоверно като изход на системата или да кажем като прогноза. Но съвременните методи за обработка на големи данни променят малко тази история и много, наличието на много данни, огромни данни, неструктурирани, вече е проблем, който математически може да се разреши. Имаме също големи очаквания за новите мощни суперкомпютри, които са планирани вече. Те се планират с по 5-10 години напред. Включително така речените екзаскейл компютри, които ще бъдат следващата генерация от суперкомпютри с производителност от, мисля, че се в петафлоп и производителност, което около 1000 пъти по-мощни от като производителност от сегашното поколение суперкомпютри, което ще позволява тези всички нови данни и да се обработват в времето, за което е необходимо да се направи една прогноза. И това ще позволи да се увеличи допълнително разрешителната способност на глобалните модели до под 5 км, което от своя страна ще захранва по микромащабни, мезомащабни локални модели за едни така наречени свръхпрецизни локални прогнози. Тоест, ние в крайна сметка трябва да достигнем прогнози, които там, където сме и когато сме, да знаем какво ни очаква в определен период от време, особено когато има нещо, което заплашва живота на хората или инфраструктурата. Ще има нови сателитни наблюдения, те вече са планирани също и много интересно, че частният сектор навлиза много така ускорено в сателитните наблюдения, нещо немислимо в миналото, но с помощта на новите миниатюрни спътници това вече се случва мащабно с десетки и стотици спътници в орбита. Другото много интересно нещо е навлизането на методите за изкуствен интелект и машинно обучение в комплекса за прогнозиране и анализ на времето. Това е специална тема, сега нямаме време да говорим за това, но първоначално имаше доста скептицизъм, че това ще донесе нещо повече от физическите модели, които имаме, но сега има достатъчно добри методи, които помагат много в някои етапи от прогнозирането. И за най-дългите модели, тези за климатичните изменения, също има оптимизъм, че моделите ще се развият доста добре с нови данни от океана, нови методи за наблюдение на океана, включително с дронове и други системи. И като резултат от всичко това, сега не знам дали това е правилен израз на български, но ние говорим, че ще имаме системи за seamless. Мисля, че буквалният превод е безшевно прогнозиране от минути до сезон. Пак преди деляхме прогнозите на краткосрочни, средносрочни, дългосрочни, но и различни системи се занимаваха с различните обхвати на прогнозата. Докато сега това все повече ще става с едни такива интегрирани системи за безшевно прогнозиране. Най-важният резултат от всичко това е, че ще имаме по-добра информация за спасяване живота на хората при екстремните явления на времето и климата, с така наречените ранни предупреждения, които ще бъдат нова генерация от ранни системи за ранни предупреждения с много по-висока точност във времето и пространството. Климатичната информация и метеорологичната информация ще стават все по-важни във всякакви системи за вземане на решения и в икономически план, в социален план. Това също е една
сфера, за която трябва, може да говорим отделно, как в неочаквани области на икономиката информация от прогнози за времето носи доста съществен така, успех в бизнес операциите. Много е важно, че има нови възможности за партньорство между така личните играчи в публичния, частния, академичния сектор и това е едно от големите неща, също, които се така се окуражават, за да се намерят ресурсите за тези нови наблюдателни компютърни системи, които са изключително скъпи, разбира се. И също възможности за участие на гражданската наука, на любители, ентусиасти в по системата, по методите на краудсорсинг. Това е, може би, моето последно изречение, че това, което вие вършите с наблюденията на meter.ac е изключително полезно. На мен ми се струва, че тук в България все още има голям така, потенциал да се обединят усилията на всички, които се занимават с метеорология, с климат, с хидрология, за да се направи една по-добра национална система. Да имаме по-добри приложения. Тук се слага, това е моят последен слайд, преди две години проведохме първото, така да се каже, състезание на приложения на мобилни апс за времето. Огромен интерес имаше и просто е невероятно какъв напредък имаме да използваме неща, които са на нашия смартфон, където и да сме, да имаме достъп до изключително точна, прецизна информация, която помага за нашето решение, дали сме на открито за удоволствие, за спорт или сме за някаква дейност. Информацията е изключително полезна, когато се интегрира в вземане на решения. За съжаление, това все още не го виждам в България. Все още в България мисля, че ние използваме приложения, които не са български, които, защото те имат де-факто регионално и глобално покритие, но много може да се направи с използване на информация от мрежи като вашата и подобни и интегрирането на тази информация в моделирането и подобряване на прогнозите за времето. И с това да ви благодаря за вниманието. Извинявам се, ако съм говорил по-дълго, не успях да следя времето. Добре беше и всичко е точно. Много благодаря за лекцията. Има много въпроси. Първо Нина и Ведри и след това Георги. Заповядайте. Много благодарим за интересното представене. Аз ще позволя един кратък коментар, който накрая ще завърши с въпроси, които вие би могло да коментирате. Споменавате за това, че моделите стават с все по-голяма разрешителна способност. Моята презумпция на човек, който не е специалист в тази сфера е, че тази разделителна способност зависи освен от мощността на компютрите, които решават там числените методи за уравненията, също и от наличието на достатъчно подробни изходни данни. И тук бих искал да спомена, че когато започвахме тази инициатива Meter.ac, една такава амбициозна цел, която си поставихме, беше да постигнем наличието на поне една станция на всеки 10 квадратни километра. Все още не сме постигнали тази цел, но не е непостижима. Всъщност вижда се, че би могло и да стане. Така че ще бъде интересно да коментирате доколко наистина има смисъл от толкова подробни данни, които при това да са равномерно разпределени, а не само както често се случва около големите населени места. И тук всъщност ще спомена другата, ще сложа планинарската шапка. Аз съм един от авторите на една любителска планинарска карта на България, която всъщност е може би най-добрата карта на планините, които имаме в момента. Малко нескромно звучи, но действително е така и си личи по много начини. Въпросът ми е в този контекст имаме още една мечта, всъщност дали би могло да се осъществи нещо подобно на това, което знаем, че се прави с системите за изпращане на данни от, в мореплаването или във въздухоплаването. Там има разработени устройства и протоколи, които
в реално време докладват измерените величини за температура, налягане и там всичко, за което има сензори в съответния плавателен съд. Имаме представа, че това може би лесно може да се направи и в автомобилите. Някои дори по-нови коли вече сигурно са почти готови за това, но дори в по-старите има начини, дори имам идеи как може да се добави устройство, което си комуникира с всички сензори в колата и осъществява предаването на данните към някаква мрежа, която ги събира. Та въпрос е, ако си представим нещо такова, само че за пешеходци, които ходят в планините, защото там коли няма да има, нито кораби, пък и самолетите летят много високо, смятате ли, че от нещо такова всъщност би имало смисъл? Да кажем, това би била една кутийка, която седи в раницата, прави някакви измервания и когато може, защото не насякъде ще може, ги изпраща. Вероятно всичко това трябва да бъде стандартизирано с някакви протоколи, така че в край на краища всички тия данни да могат да бъдат използвани от големите модели. Но освен големите идеи, всъщност може би най-голямата мечта е дали смятате, че е възможно да постигнем това да се правят локални прогнози в България, да кажем за даден планински масив, на първо време краткосрочен, да кажем за следващото денонощие, не повече от това. И включително в контекста на машин лърнинг бях чел някъде, че всъщност е възможно с доста по-леки изчисления да се направи много точна прогноза за кратките срокове, 6, 12 или 24 часа. Всичко това, как ви се вижда, може ли да се организира някак в България, кои биха били хората изобщо? Как си го представяте вие, вашия поглед върху всичко това? Да, благодаря за въпроса. Той е много обширен, но всъщност покрива почти целият спектър от неща, които се вършат в момента в областта на подобряването на прогнозите, особено в мащаба на, така да се каже, на човешкия размер. Т.е. да знаете, времето е действително в вашата непосредствена околност. Първият въпрос за данните, за използването на данните. Значи, тук нещата не са много прости, защото наскоро четох по една статия за Big Data и за изкуствен интелект, че в края на краищата проблема с изобилието на данни понякога е толкова труден, колкото проблема с липсата на данни. Значи, данните трябва, е хубаво да имаме много данни, но примерно при глобалните модели, регионалните модели, използването на тия данни зависи от възможностите на системата за асимилация на данните. И освен това, голям лимитиращ фактор, разбира се, е времето, защото прогноза трябва да се произведе в такъв срок, че да бъде на време дистрибутирана и използваема. Значи, точно в тази област, сега това е една от големите области, в която се очаква, че използването на методите на изкуствения интелект, по-специално на машин лърнинг, на машинното обучение и новите архитектури на изчислителните центрове, които използват графичните процесори и тензорните процесори, просто може би много ще ускорят процеса на асимилация и възможността за добавянето на такива допълнителни данни. Това, така че тези повече данни, които имаме, ще станат използваеми, защото наскоро директорката на Европейския център, който е най-добрият център за прогнозиране в момента в световен мащаб, Флоранс Рабие, наскоро тя каза, че това, което те използват в техния глобален модел, е само 10% от всичките налични данни, които биха могли да се използват. И това се дължи на всичките тези ограничения, които съществуват по отношение на системите за компютърните системи, за модулите в модела за асимилация и за инициализация на моделите, както и това, че трябва да се работи в сравнително бързо. Използването на допълнителните данни от неща, които като автомобили, например, е сфера, в която се работи много активно.
има проекти с BMW за това, че примерно включването на чистачките на автомобила е измерване за дъжд. Тоест има дъжд, има, нали, особено когато това са много автомобили, някой единичен автомобил, някой може да си измива стъклата в момента, но когато имате много данни от даден географски район по пътя, това са добри индикации. Също има, поради това, че всичките системи на автомобила са компютризирани, има такива данни, които могат за спирачен път също индикира състояние на повърхността и така нататък. Въпросът е как те се предават, приемат, асимилират и разпространяват, за да се получи една свръх локална прогноза, която ще бъде, например, по маршрут. Вие се движите с автомобила си и може да имате изпреварваща информация от рамките на минути, която е изключително полезна за някои неща, които се случват по пътя. Също така, за локалните прогнози, едно от големите предизвикателства и очаквания, сега говорим за мегаситис, суперградове, които трябва да са обезпечени с метеорична информация в рамките на улица и сграда. И това ще изисква тези допълнителни наблюдения в градовете. А това, като го екстраполираме в сферата за планините, нали, за туризъм, за спортни дейности, е напълно възможно технически и се работи. Има много добри приложения в алпийските страни, специално в Швейцария и в Австрия съм виждал няколко такива приложения, които са за най-запалените скиори, за тези, които обичат фристайл, какъв е снега в какви са възможностите за даден вид ски дисциплини. И това се базира първо на това, че те си инсталират техни сензори, имат такава информация. И второ, както Ведрин каза, методите на изкуствен интелект и машинно обучение, приложени като постпроцесинг, като постобработка на моделите, глобалните или на локалните модели, вече могат да ви дадат много по-детайлна целева информация за такива приложения. Така че това са неща, които в момента се работят много активно и има големи очаквания за нови продукти и нови възможности. Благодаря, Георги. Вдигнал си ръка. Да, аз искам да питам според вас горе-долу какъв интервал от време е нужно да се събират данни, за да почнат такива, тези модерните модели, нали, ML и така нататък, да се правят, какъв период от данни, период от време за събиране на данни е необходим, за да има достатъчно читави данни, които да се използват след това? Ами, това е добър въпрос. Аз не съм специалист в тази тясна област, но всъщност това е едно от ограниченията за успеха на използването на ML. Нали, възможностите са безкрайно много и трябва да има една добра база от предишни ситуации, за да може да се тренира метода. Но добрата новина е, че сега има, нали, всъщност, ако ви говоря за ранното време, когато съм бил синоптик, тогава, понеже нямаше почти никакви числени прогнози в помощ на това, което правихме, ние работехме на системата на аналозите. Това, което ти е в главата като опит и това, което изучавахме, като разглеждахме предишни ситуации и което беше типизирано. Значи имаше една книжка, казваше се Типове време над България, която беше написана от военните метеоролози, около 50-60 страници, но това беше библията на нашите синоптици тук, защото тя даваше така една много добра характеристика на 15-ти на най-типични ситуации, които може да ти дадат първоначалното очакване. Разбира се, реалността винаги е различна, но това беше този метод на аналозите. Сега нещо подобно се върши в ML. Методите, като добрата новина е, че има така наречен реанализ, който се прави от центрове като Европейския център. Т.е. те да имат архиви за около 50 години назад с добра разделителна способност, като те са въртяли ретроспективно
моделите, за да получат едно реанализиране на реалната ситуация, защото преди това има много пропуски в полетата, много липсващи данни и така нататък. Значи този реанализ в голямата си част е наличен, може би недостатъчно детайлен за някои много локални приложения, но е добра така първоначална база за развитие за разработване на такива методи. Благодаря. Аз предлагам да продължаваме към последният лектор. И след това, разбира се, ще имаме още въпроси и дискусия. Така искам да ви представя Марин Димитров, който е менеджер бизнес развитие в ОТТ Хидромет за Източна Европа и е отговорен за метеорологичния клон на компанията на марките Луфт и Кипензонен. Той притежава докторска степен по моделиране и мониторинг на околната среда от университета в Бон и работи с глобално разположен търговски екип за представляване на марките на Луфт и Кипензонен в страните и регионите от Източна Европа, включително Русия, Турция и Израел. Това, което той ще представи, са универсални метеорологични станции или отделни сензори, сравнение и представяне на реализирани проекти. Марине, заповядай. Здравейте, колеги. Секунда само да включа екрана. Надявам се, че виждате презентацията. Наско потвърди, ако се вижда. Да, вижда се, вижда се и се чува идеално. Супер. Само, че нещо не иска да се включи. Така, сега мисля, че виждате само презентацията. Наско, благодаря за поканата. Така, за мен е чест да съм част от лекторите. Благодаря и за предишните две презентации. От ниво модели слизаме на ниво сензори. Така, още от самото начало ние се познаваме с МТРЦ вече повече от година. Много съм ентусиазиран от всичко това, което Наско, Стоян Ведрин и останалите колеги правят, за това приех с удоволствие поканата. И от ниво модели слизаме на ниво сензори, защото всички знаем, че постоянно или имаме суша, или имаме наводнение, господин Иванов ги каза в предишната презентация, цунами, топли вълни, горски пожари по целия свят. Всяка година постоянно имаме екстремни метеорологични събития, които малко или повече сме очаквали, малко или повече не сме, но определено не сме искали да се случат. От друга страна имаме недостиг на водни ресурси, недостиг на вода, изключително много морска вода. Имаме проблеми с качеството на водата, с качеството на повърхностната вода. Вие виждате тук различни картинки от различни типове дизастери по целия свят. И всички ние сме в тези глобални предизвикателства. От една страна промяната на климата, за която усилено се говори. От друга страна необходимостта да имаме достатъчно храна за населението по целия свят. Възобновяемите енергийни източници, които все повече придобиват значение, и доклада за водорода беше изключително интересен по тази тема. Опазването на околната среда и увеличението на населението, това всичко ни кара да живеем в един глобален свят, пълен с неизвестности, които ние като общество и като хора трябва по някакъв начин да преодоляваме и да търсим решения. Едно от тях, разбира се, моделите, друго от тях са новите енергийни източници, включително и по извън земята, но ето стигаме до там, че нашата генерация трябва да се справи с такива проблеми. Нашата генерация също се управлява от различни типове управляващи фактори, министерства, различни държавни структури, асоциации, неправителствени, правителствени, научни работници, експерти по цял свят, които работят с модели, които работят с данни, които анализират исторически данни, които прогностицират. И всички ние заедно трябва да търсим решения за напред какво можем и какво не можем, за да подобрим състоянието на нашата земя. Така или иначе ресурсът е един, земята в глобално погледната е малка. И ние като фирма сме горди с това, че произвеждаме сензори, които
дават възможност на всички тези хора и асоциации да работят с данни и да информират всички нас за състоянието. Къде сме ние? Какво сме ние? От Хидромет е американска компания с основни клонове в Европа, Америка и Европа и Америка, в крайна сметка, но представителство по целия свят, тук може да видите карта. Сензорите ни са основно произведени в Германия и в Холандия. Датенмогерите се произвеждат в Съединените американски щати, горе-долу глобална компания, която е представена по целия свят и която има интерес да запази статуквото на тъй нареченият воден кръговрат, мисля, че така се казва на български, предлагайки решения за метеорологията, климатологията, водното инженерство, качеството на водата, качеството на повърхностната вода, състоянието на пътищата, една тема, която в България изключително много изостава, състоянието на подземната вода, решения за възстановяеми енергийни източници и, разбира се, за наводнения и хидрология. Всичко, по всичките тези теми ние имаме решения, ние имаме продукти, ние имаме сензори. И сега, погледнато реално, както Атанас представи, аз отговарям само за метеорологичната част на тези сензори, компаниите Люфтек и Пензонен. След малко ще видите два слайда, но в нашата група има също хидролози, имаме софтуерни програмни пакети, различни типове софтуер и всичко това ни прави изключително атрактивни и интересни по целия свят. Решение от една ръка, както казваме, нали, solution from one hand на английски. За компанията Luft, създадена 1830 и някоя година, повече от 150 годишна история, след 80-та година изключително много различни типове универсални метеорологични станции, но и изключително интересни прибори за мерене на височината на облаците, за състоянието на пътната настилка, за височината на водния филм, за снегопочистващи машини, към които може да се сложат сензори, да се види до каква степен, какво е състоянието моментното на пътищата. Имаме прибори в индустрията и също за автоматизацията на сгради. Така горе-долу всички продукти тук са нарисувани. Аз няма да говоря детайлно за тях. Ще се концентрирам основно върху метеорологичните сензори. Но ето един слайд и за компанията Kippenzonen, която също е с повече от 100 годишна история. Тя е производството ни е в Делфт, Холандия. И основно сме водещ лидер в областта на слънчевата енергия. Уреди, които дават информация за колко часа има слънце, каква е интензитета на слънцето, уреди, които следят положението на слънцето и така нататък. Уреди, които измерват ултравиолетовия спектър. Това са изключително интересни прибори. Горе-долу с всичките тези уреди сме доста пазарен лидер в областта на сензорите в тази област. Като цяло, ще се върна сега на метеорологичните сензори, защото с тях започнахме с Метерът се преди една година, с най-малкият тях, с VS100, но малко по-късно днес, по време на останалата част от презентацията, ще видите реализирани проекти. На практика, универсалните сензори са създадени като семейна концепция, т.е. надграждане на различни параметри, които се мерят, като тръгнете от дясно наляво тук, температура, налягане, скорост на вятъра, посока на вятъра, дъжд, интензитет на слънчевата енергия. Тези всички уреди са с low power consumption и са интелигентни сензори, възможност да се комуницира по различни протоколи. Наско и Стоянчо знаят по този въпрос, имаме доста така интересни пробиви вече и колегите от МТРЦ имат възможност почти всички сензори по различни протоколи да ги привързват, така че тази универсалност ни прави също доста силни, доста лесни за вграждане във всяка една налична мрежа.
Като погледнем тук, виждате, че за всяки един тип сензори имаме и различни типове модели, т.е. за температурата имаме модели за температурата и налягането, ако искаме да добавим към тях вятъра и посоката на вятъра, според това какво клиентът иска да измерва в тази посока, можем да предложим и универсални сензори. В тази връзка, и затова кръстих така презентацията, ако искаме да изградим някъде метеорологична станция, универсално можем да сложим единични сензори. Тук виждате комбинация от 3 в 1 с един кабинет, в който всичко е свързано, един регистратор на данни, който събира данните, но както виждате на тази схема, можем да имаме 3 до 4 и повече сензори, всеки един от който измерва един параметър, метеорологичен параметър, който ни интересува. Защо пък да не използваме и концепция с само един сензор, универсален, в който всичко е вградено и надградено. Като в случая съм ви показал два възможни сензора. Единият е нашия 2600, който измерва температура, влажност, налягане, дъжд, скорост и посока на вятъра. Или ако не искаме да имаме дъжд, а искаме да имаме интензитет на слънчевата енергия, на върха на сензора VS501, вместо дъжд, виждате един пиранометър от Kippenzonen, който дава пък информация за слънчевата радиация. Това нещо може да бъде концепция в един сензор, съм е кръстил, т.е. един универсален сензор, който е инсталиран някъде и дава информация за всички параметри едновременно. Каква е възможността за свързване на нашия сензор? Колегите от Метъра C доста бързо успяха да свържат първия VS100 след една кратка консултация, или бяха две, няма значение, но доста бързо успяхме да направим връзка с регистратора на данни, който използват колегите. Използваме Terminal Mode, т.е. универсален протокол, който дава сурови данни. Иначе имаме възможност да работим с SD12, с Modbus, и по този начин да се свързваме към различни типове протоколи и интерфейси. Към всяка една станция има 10 метра кабел, но това е универсално. Така че във всяка една станция има и вентилатор, който загрява, за да не замръзват приборите, т.е. нещата сме ги усъвършенствали, доколкото е възможно. Уредите са с доста етаблирани на пазара, с доста висока точност на измерване. Имаме и уреди, които отговарят на изискваната на Световната метеорологична организация. Те не са част от тази презентация, но и такива имаме. Тук може да видите какъв тип протоколи има от семейството, т.е. всеки един сензор с определените конвертъри, можем да се насочим към нашия суров протокол, казва се UMB, можем да прехвърлим данните към дигитален вход по SD12 или по Modbus, и в дясната страна можете да видите водещи фирми, като например Campbell също използват нашите сензори, както и фирми, които също са насочени към соларната енергия, като метеоконтрол, лагерите на амонити, така нататък, всичките към всичките тях. Това са само единични примери. Къде и какво имаме възможност да свържим и как става цялата тази връзка. Защо единични сензори понякога не са подходящи? Виждате тук картинка от особено студени места, където имаме инсталиран нашият специален модел за измерване на скоростта и посоката на вятъра. Казва се Ventus, с вграден нагревател. Както виждате от лявата страна, Ventus работи, от дясната страна универсални сензори, които се въртят. Ако замръзнат, няма да ни дават информация за вятъра, т.е. опитваме се да намерим решения, които да работят постоянно, и така имаме опит. До сега не сме имали затруднения в тази област, особено когато е студено, сензорите работят перфектно.
Това е една идеализирана метеорологична станция, напълно оборудвана с продукти от нашата група, не само от Луфтик и Пензонен, тук също виждате плувио за измерване на дъжд, уред SHM-31 за измерване на нивото на снега, отгоре Венто, за което споменах преди малко, на средното ниво на стълба виждаме пиранометрите на Кипензонен. В дълбочина имаме сензор, който измерва влажността на почвата. Първият такъв ще бъде инсталиран съвсем скоро в едно от полетата в България. Наско може да каже повече по този въпрос, ако иска по-късно. Но на практика това е един общ идеализиран вариант, какво може да се включи на един стълб и какво може да се измерва от този един стълб. Вътре в кутията, разбира се, има регистратор за данни, може да се сложи също един сензор за измерване на налягането на въздуха, допълнителна соларен панел с акумулаторна батерия, за да можем да използваме и соларна енергия, ако искаме. Това е горе-долу стандартно изпълнение на една цялостна метеорологична станция. Исках да го сложа тук и да го дам за пример, просто за да видите, че в нашата компания имаме изградени проекти за цялостни такива решения. Това е тази концепция и я следиме сега за един голям проект, който ще бъде анонсиран съвсем скоро в Румъния, където ще се изискват над 80 метеорологични станции горе-долу концепирани с този тип продукти, които ги виждате тук. Сега нека да видим какво се е случвало до сега в България на база информацията, която имам аз. Първият проект не е с метър АЦ. Първият проект са уредите на Кипензонен, които са инсталирани на връх Мусала, работят от десетина години, доколкото знам. В контакт съм с колегите от БАН по този въпрос, те ми изпратиха и тези снимки. Просто да видите, че все пак от БАН имаме доста сериозна референция в България. Всички останали проекти, които ни предстоят сега, са правени заедно с колегите от МетърАЦ и аз съм така наистина ентусиаст, голям. Това, което Атанас и Ведри ми изпратиха за вулкана, която нашата станция, която според Ведри ги хвана и много ясно се вижда четирите вълни тук. Позволих си да сложа скриншот от публикацията на Ведрин тук, просто да видите как изглежда картинката. А пък от лявата страна е снимка на инсталацията на VS-800, която се намира на плана. VS-800 е най-силният от най-високата класа уред, който имаме, тъй като има и брояч за измерване на мълни, а иначе класически измерването на дъжда, скорост, посока на вятъра, въздушно налягане, температура и влажност са също част от тази станция. Решихме да сложим на плана, защото е много интересно място за всички нас и така вярваме, че оттам ще се получават още интересни данни за напред. Цялата съвместна работа започна обаче от VS-100 в Бели Искър. Ведри се грижи за тази станция, много позитивно работи, данните са онлайн. Гледам си ги редовно вкъщи, когато имам време и много им се радвам. В Сърнегор с Наско съвсем скоро, това е снимка от преди една седмица, инсталирахме един VS-601. Тук разликата е, че VS-600 е на радарен принцип, VS-601 е класически типинг бъкет, т.е. брояч, който отброява количеството дъжд, който пада и искаме да видим какво е сравнението, какви са резултатите на база брояча с радарните измервания, т.е. започваме по край цялата тази сензорна, процесичките тези сензори и по-интересни, малко по-малки и малко по-големи научни проекти, които тепърво ще развиваме заедно. Какво ни предстои с колегите от МетърАЦ? Предстои да бъдат инсталирани тази година два нови VS-500 плюс един VS-100. Тепърво предстои да разговаряме с колегите за локации. Така с Наско доста често си общуваме къде да бъдат сложени, но все още
все още не сме решили окончателно. Тук искам да благодаря на Стоян, на Ведрин, на Атанас и на всички колеги от МетърЦ за съвместната работа и за доверието, което изградихме повече от една година и се надявам така да продължим в следващите години, защото това е една страхотна инициатива и като лично, и като професионален интерес бих искал да продължа да поддържам. Няколко думи за нашите партньори. Работиме по целия свят, както виждате. Няма да ги изброявам една по една, метеорологичните служби, с които работим. Просто виждате част от... Като референции съм ги сложил. Метео Франс, Хърватски метеорологичен институт, тъй като отговарям за Източна Европа, IMGW в Полша, Румънския метеорологичен офис, Унгарски метеорологичен офис. Миналата година бях там. Колегите от НИМХ също не бих искал да пропусна тук. С тях също сме във връзка и се опитвам така да установя контакти по-сериозни, но стъпка по стъпка. Това са референции и проекти, които са направени вече, които предстоят и са само част от държавите, с които работим. Тук и международни партньори, както виждате, и Световната метеорологична организация тук, но и доста останали, Зеленият фонд и така нататък. Доста сериозни организации, с които разположени по целия свят. Това е от мен за сега. Ако някой иска да се свържи с мен, тук може да видите телефоните, имейла, но на практика и Атанас ми има контактите, т.е. винаги съм отворен за съдействие. Благодаря ви за вниманието, уважаеми колеги. Благодаря ти за интересната презентация. Колеги, имате ли въпроси? Последната презентация беше доста техническа, предполагам, че е интересна за част от аудиторията. Ако имате въпроси, заповядайте. Христо Ангелов, виждам, че е тук. Той е директора на Беломусела, където сподели, че са инсталирани станции. Ние с него също сме в много добро сътрудничество. Той беше един от първите хора, които ни подкрепи, за да напоставим наше оборудване там и да се почувстваме така с сериозни измервания. Те първо ще работим с сериозните измервания, Наско. Това си е да. Част от амбицията, която имам и аз спрямо вашия екип. Така че. Преди да дам думата на Боян, да те питам дали ще се престрашиш някой път да сложим уред на мусала. Как задължително. Това е доста страшно от към грамотевици. Бояне, заповядай. Да, аз имам един въпрос относно датчика за мерене на почвата, на влага в почвата. На каква дълбочина измерва? Този специално модел, който доставихме, мисля, че при Атанас и при Стоянчо, мери до 100 см на 20, 40, 60, 80 и 100. Имаме и по-малък вариант до 40, но ако те интересуват данни за soil moisture, както се казва на английски, етогосензора, моята дисертация на тази тема, моделите, с които съм работил и така нататък, също ги има. Ако те интересува, можем спокойно в отделен формат да разговаряме по тези въпроси, колкото искаш. Благодаря. Благодаря. Други въпроси имате ли към Марини, към уредите, които те правят? Доцент Кметов. Моя въпрос е, снабдели ли са вашите сензори с сертификати за метеорологична проследимост, за да може да се удостовери, че всички тези величини са свързани към система си? Значи, нашите сензори излизат, всеки един от тях калибриран. Имаме собствена DAX лаборатория, нямах време да покажа снимки за това. Това е задължително за нас и част от нашите сензори, както ви казах, отговарят на изискванията на Световната метеорологична организация относно accuracy, измерване, точност, резолюция и така нататък. Благодаря. Нина и Ведри, заповядайте. Аз също на своя ред искам да благодаря за интересното представяне. И всъщност въпроса на господин Кметов ме подсети за нещо, което бих споделил тук. Имаше в периода след като инсталирахте ВС 800 в плана, имаше един много студен период, когато там беше регистрирана температура около минус 30 градуса.
Понеже всъщност имаме няколко различни датчика, се вижда, че се колебаят стойностите в рамките на 1-2 градуса между тях за този минимум. И когато споделяхме тази информация в любителския метеорологичен форум String Metal, естествено възникна този въпрос за стандартизация, за сертификация. Смисъл, до мен просто не е достигнала тази информация и не можах да дам точен отговор там, но е много полезно да знаем, да кажем, тази стойност измерена от VS 800, дали може да се претендира за нея, че отговаря на всички стандарти. Значи всичките уреди, които са на пазара, са тествани и в клинични, нали, условия, и в истински условия. Мисля, че точността за температура, специално ведри, и можем да отговаряме на нея. За налягане е малко по-интересно, но това е отделна тема. За температура съм склонен да кажа, че отговаряме изцяло на зададените технически параметри. Ведри, само да добавя, в една друга дискусия Цветомир, мисля, че беше споменавал, че беше измервал много голям температурен градиент точно на плана в безветрие, когато е. Мисля, че беше от порядка на нещо от 10-15-20 градуса в рамките на 2 метра. И нашия сензор има разлика, може би половин метър. Не знам дали има това някаква връзка, но би могла да има връзка, понеже са на различна височина. Да, възможно е. В интерес на истината, имаше разлика между двата различни сензора, дето са в нашия нод, но тя не беше толкова голяма. Значи, единия половин градус, да кажем, разлика имаше между тях, така че там височината не е фактор, но това е интересно. Всъщност VS 800 е по-високо, така ли? Да, VS 800 е... Да, това вероятно обяснява по-голямата разлика, наистина. И точно Цветомир беше, който попита всъщност за сертификацията, защото той има траен интерес, правил е проучвания там още... Не си спомням точно, но може би през 10-на години поне. Включително с преспиване на палатка и мерене с живачни термометри, изобщо всичко, което може да си представи човек. Със сигурност това е много интересно място, защото е една от най-студените в България. Дори може би е по-студено, отколкото, например, там, за където е официално регистриран рекорда в Кнежа. Но разбира се, това вече подлежи на по-дългосрочни наблюдения. Оттам това е една от причините да се интересува от това място. Също друга причина е хубавото сътрудничество, което имаме с стопаните на телепорта там. От Viva.com ти, Наско, мога да споменеш и за това сътрудничество, ако искаш. Да, ще спомена и за него, ако няма други въпроси към Марин. Да, всъщност имаме няколко така добри сътрудничества, които изградихме в тези години. Последната година може би са доста повече. Освен с Института по ядрени изследвания и Бело Мусала, Геофизичния институт и Рожен. В началото работихме също, имахме няколко инициативи с Нов български университет, с няколко частни фирми, MG Investment Group, която са представители на GIO, на другата марка професионални уреди, имаме няколко инсталирани такива в нашата мрежа. Също и телепорта в плана. Господин Владимир Рангелов се оказа така много отворен да ни приеме и да стопанисва наше оборудване. Също той е предоставил така възможности на Метеорокс, които са в съседство до нашите уреди. Наскоро имаме интересни сътрудничества с някои общини, с община Куклен, сега с община Пловдив имаме някои преговори и с различни кметства. И имахме така един скромен проект миналата година към European Climate Foundation. Иначе това, което може би да кажа като общи направления, което е следваща част от дискусията, в която всички може да участват, е
Ето тук искам да ви покажа, това са най-стандартните уреди, за които не са запознати. Имаме над 200 такива произведени в страната. Ето тези стандартните нодове, които измерват 6 величини, температура, влажност на въздуха, атмосферно налягане, Гагер-Мюллеров брояч за бета-гама фона и финни прахови частици 2,5 и 10 микрометра. Тези уреди съответно в направление метеорология ги инсталираме в страната съвместно с референтни уреди, за които вече стана дума. Марин доста добре обясни нещата. Също имаме няколко стандартни инсталации на такива уреди в ето такива метеоклетки, каквито сме закупили няколко. Такива са инсталациите на Рожен, на Плана, на Бели Искър и на няколко други места. Също имаме една идея да направим специализиран метеорологичен уред с надеждни сензори, платина 1000. Имаме един такъв сензор инсталиран в Плана и всъщност този сензор го използваме за сравнение на стандартния сензор в нодовете. И така, това е общо взето за направление метеорология. Едно друго направление, в което работим от една-две години, може би повече, са измерванията на радона. Тези измервания ги правим в много тясно сътрудничество с Геофизичния институт. Много добро сътрудничество имаме с колегите, с които работим. Предоставиха ни всички бази, в които си изберем. Инсталирахме доста уреди в Северо-Западна България, в Кърджали, в Рожен инсталирахме такива уреди, пак в техни бази. И сега предстои да направим една командировка на Северо-Исток. И може би като се постопли времето ще тръгнем. Идеята за измервания на радон са в две направления. Едното е за здравословно и в направление екология, за здравето на хората. А другото е да създадем по-голяма мрежа с идеята да използваме появата на радон на различни места като прекурсор за земетресения. За целта използваме два типа уреди. Единият уред е ето този бюджетният уред, който е с два Гайгер-Мюллерови бурячи. Единият е екраниран, съответно екранираният. Само да видя тук, защо не се вижда. Така. Екранираният, ето този, регистрира гамафона, докато не е екранираният бета и гама и по този начин можем да правим изводи за включително и за съдържанието на радон. Людмил е тук, той може да разкаже повече, ако има желание. А това е по-специалният уред, който направихме за измервания на радон с южнокорейски сензор, ионизационна камера, който го използваме като референтен за останалите уреди. Така, това беше и общо взето в направление на радон. Отскоро, но доста активно с Стоянчо за сега, основно двамата, най-вече той, разработваме уреди за в помощ на селското стопанство, като основно се насочваме към измервания в почва и измервания на листа. Съответно на листа температура, влажност на листа, съдържание на азот, за което имаме някои идеи. Но също в това земеделското направление ще инсталираме и известен брой метеостанции на Луфт. И последното, за което така бих искал да кажа само информативно, е, че породили голям интерес за измервания на градски замърсявания, на озон, на азотен диоксид, серен диоксид, въглероден оксид и сероводород и други такива. Озон, да, го казахме. Смятаме да разработим устройства, които да бъдат подобни на нашите стандартни нодове, ето тези, които имаме в страната, но с много висока резолюция и
в времева резолюция да се докладват ето тези данни, като на базата на тези данни смятаме да изчисляваме Air Quality Index на различните места и като че ли има интерес към това, основно от някои общини, за които го споменах, но също и фондации, например Диша и Перник и Европейската климатична фондация имат така интерес към тези неща и това също ни побутва да работим в тази насока. Ведри, ако нещо съм пропуснал, можеш да добавиш така от към представянето. Ако вдигаш ръка, да, кажете вие. Също и Людмил може да каже. Бих искал да кажа само в началото, че основно тази мрежа започнахме аз, Стоянчо и Ведри, тримата на равни начала. Но в последствие към екипа се добавиха още доста специалисти. Георги, който преди малко зададе въпрос, той е новата надежда. Той също е щатен служител в геофизиката, но с него имаме много добро работа. Извършваме Людмил, който също можеш да кажеш нещо, ако имаш желание. И така, това беше като информация, която исках да я дам на семинара. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам. Да, Ведри, заповядай. Ти всъщност много хубаво обобщи всичко. Аз бях забравил да си сваля ръката, но ще използвам случая, че съм я бил вдигнал, да кажа, че освен всичките тия неща, които казахме, също на някои места сме слагали и камери, които освен, че показват в момента кадъра какъв е, също за сега имаме все още възможност да съхраняваме всички кадри, които са изпратили. Благодарение на други сътрудничества в Пловдивския университет. И защото все пак това изисква доста голям ресурс за съхранение на данни. В началото имахме идея всъщност да се приложи някакъв machine learning върху кадрите от камерите, който примерно да разпознава видове облаци, такива неща. За сега не сме напреднали много в тази посока, но е хубаво да се знае, че данните се събират, така че ако някой е запален на тема, например, разпознава доблеци в снимки, може да се включи активно в тази дейност. Отворени сме за всякакви сътрудничества с ентусиасти, професионалисти или любители, няма значение, всеки, който иска с нещо да допринесе, е добре дошъл. Да, благодаря. Боян има въпрос. Да, здравейте. Пак, въпросът ми е следния. Кога започнахте всъщност? Кога тримата решихте да правите тази мрежа? Кога сложихте първия нот и първата камера? Мисля, че 2018 година направихме първите инсталации. Доцент Кметов беше един от първите, в които в едно лято вече ги инсталирахме. Друга такава станция сложихме в София при Ведри и Нина. И така, постепенно започнаха. Но преди 2018 тук състояние, че имахме някои така наши разработки, които в стаи измерваха. Накако трябва да кажеш предисторията с балона всъщност. Че... Ами, и Ники, ти също си част от групата, не със катава. Това е доцент Кочев, който е много добър математик и на него разчитаме, когато сега започнем да работим големите модели. Заповядай, Ники. Привет на всички. Да, искам да кажа, че основният прототип на тези станции беше разработен всъщност в едно устройство, което горе го качвахме почти до 40 км, до 35 км в стратосферата, при много екстремни условия. И всъщност искам да отворя една скоба преждеговорящия, който каза за моделирането, че в момента нали, той не е само на долния слой, ами се стига горе до 80 км, че всъщност Ведри... преди да изстреляме балоните, беше правил много добри симулации, за да изчислим ветроветре горе на 10, 20 км и 30, за да предскажем горе-долу къде ще падне балона. Исках само да потвърда, че всъщност тези прогнози, може би за обикновения гражданин, така изглеждат малко странични. На какво му е някой да знае какво става горе на 30 км, но за нас не бяха много полезни. Затварям скобата за балоните, но идеята беше, че основният прототип на устройството беше разработен там. И всъщност комуникацията с Лора, защото по
тази безжична комуникация, радиокомуникация на протоколите на Лора ни беше много нужна, за да може да следим балона отдолу, когато го преследваме с колите. И всъщност първите прототипи, насколко не се лъжа, те бяха базирани на Лора, нали така, на нодовете. И после направихме хибридни вече с Лора и Wi-Fi и вече след това се появиха дейта логерите, но всичко започна с като прототип на устройството с тези стратосферни балони. А пък има нещо друго. Ние имахме един друг такъв странен експеримент. Опитвахме се да измерим електромагнитното поле на Луната. И тогава всъщност се оказа... потвърдихме и ние стари данни от 60-та година. Има така една синусоидна вълна. Това е този експеримент, дед нас ковика за стаите, защото така си ни корнизи бяхме пуснали през прозорците да висят едни датчици. И всъщност тогава се оказа, че има много шум в сигнала и се чудихме от какво едва шума и всъщност тогава набедихме фините прахови частици и градската среда и всъщност така дойде пък идеята да се комбинира и сензора за фини прахови частици, защото някой може да се чуди как едното е дошло с другото, но тогава стоян, че имаше една такава знаменита фраза. Викаме, тръгнахме от Луната и стигнахме долу до Лъвноготочия, до Лайната. Имайки предвид, че мерим тук мърсотията на въздуха и всъщност тогава казахме, бе, що да не мерим изобщо какво става на по-голяма скала. И всъщност тази прословута скала от Луната до Многоточия, да не го повтарям, всъщност тази прословута фраза ни вдъхнови да направим на по-голяма скала измервания и да се сложат много повече нодове. Така че всъщност този странен експеримент с Луната беше част от вдъхновението. Не знам, Наско, ти може би си го забравил това. Да. Тук има една вдигната ръка, Александър Звездев. Сашо, заповядай. Микрофон. Да. Да, сега се чуваме. Да. Супер, аз малко може би изпуснах, късно се включих. Имам един нод тук при мен. Интересно ми беше Лора Internet of Things да се включа, да го подпомагам дори с този нод някакси. Това ми беше повече интересен въпрос. И втория, пак може и да съм изпуснал. Интересно ми беше като сървър, че какво стои се пак зад сайта, нали, за този юзер интерфейс, като технология, като сървър, че въобще желязото, дето се казва бекграунд, ако може да издадете, и не е много голяма фирмена тайна. Това са ми въпросите, благодаря. Ведри, ще отговориш ли за сървъра? Въпросът. Сървъра всъщност е един над 10 годишен за времето си много модерен и хубав сървър, който мисля, че по линия на разни академични проекти на Наско и групата около него е появил и който се използва за какво ли не, включително и за това. Междувременно от време на време се появява възможност нещо да подобрим, така че сега предстоят, може би в идните месеци, всъщност инсталации на нови сървъри с по-нови операционни системи и също така по един вътрешно факултетен проект на Пловдивския университет се разработва и по-универсална система за архивиране на всички тия данни, тъй като в момента нещата, които виждате и ползвате, са малко, как да кажа, адхок, в смисъл, че сме ги правили в движение, колкото да има нещо. Разбира се, най-ценното от всичко са данните, те така или иначе са там, но все пак е важно също какъв е достъпът до тия данни, през какви програмни интерфейси, защото идеята е всичко това да е машинно читаемо и лесно за използване, както от големите батковци с големите модели, така и от всеки родител, който би искал нещо да черпи информация от тези данни за някакви негови цели или пък евентуално да направи друг вид по-интересна и хубава визуализация и така нататък. Конкретно сървъра е какво? Някакъв сървър IBM беше с голям брой дискове и към него закачени други външни устройства с още дискове. Операционната система е FreeBSD. Основната част от данните, които събираме от нодовете, са в InfluxDB, но това вероятно в бъдеще ще се промени.
общо взето всяка база данни за съхранение на Time Series е подходяща, но в онзи момент това сме решили да използваме. Сега в онзи факултетен проект, който споменах, всъщност се работи, доколкото знам, по има Sensor Things, се казва API, което, за което има написани няколко различни имплементации. Всъщност една от тях ще използваме, като ще надграждаме за всичко, което е необходимо за нашите цели. Всъщност Наско може да разкаже повече, защото аз не съм много сигурен докъде точно са стигнали с това, но мисля, че се движи и този въпрос. Кажете и Наско. Да, сетих се, че доста техническа информация има в първия вебинар, който направихме миналата година. И там се дискутират и софтуерни приложения и архитектури. Така че, който представлява интерес, такава техническа информация може да го пригледне, има запис. Също ще има записи от този вебинар. Така че който го е пропуснал да погледне. Добре, Боян. Въпросът ми е следния. Как мога официално да се включа като част от проекта МетераC? Сътрудник. В интерес на истината, формалната страна не сме я изчиствали. Екипа още взето е малък и който е тук наоколо. И също в Пловдив. В Пловдив, да, или пък така утвърдени контакти, понеже вътре не е в Пловдив, но е надалече. Но сега стана дума за този план за възстановяване и развитие. И за щастие Пловдивския университет е такъв изследователски университет. И това, което се насърчава в този план за възстановяване и развитие, е изнасяне и аутсорсване на някои академични ноу-хау и идеи към бизнеса. И искам да кажа, че в тези целия контекст ще трябва да помислим как може да скалираме нашите неща, как можем да ги направим по-достъпни като търговски вид, изобщо сертифициране. И тогава вече ще ни стане по-ясно каква помощ може да очакваме. Аз нямам нищо общо с търговията, нали? Искам само да кажа, че аз първата камера, нали, първият обект, който пуснах с веб-камера, беше Хижа Камендел 2016 година. Тогава започнах. Имам около 5 години ноу-хау в планинските райони, нали, с интернет, веб-камери, метеорологични станции. И всъщност дори искам да кажа, че бакалавърската ми теза в университета беше свързана с проект за цялостна обсервация и мониторинг на планинските райони в България. Поне някому му е интересно, мога да му споделя и да му изпратя след лекцията. Така че просто мой интерес е продиктуван от това, което правите. Аз съм много запален в този мониторинг, който правите, и всъщност бих желал по някакъв начин официално да съм част от екипа. Да, като аз съм в София и мога да съм вашите очи и ръце в София. Мога ли аз да се намеся с две думи? Да. Не дигам ръка, защото нещо го правя в момента на компютъра ми, така че аз съм малко да скрени с слушалките. Страшно съм впечатлена и много благодаря за поканата и съм възхитена от ентусиазма, който често не се наблюдава така от такъв неща. Искам да кажа, че в Алпигари има доста планински дипломи, доста не, но няколко от всеки случаи, които имат целогодишно държане с енергия, електроенергия, чрез такива системи на отдолу-голими клетки. Има и такива проекти, така че, може би, колкото и да е по-настрани от нас, може би има една общо нещо, което можем да направим нещо. Благодаря ви. Но наистина съм впечатлена. Да, благодаря ви. Всъщност, господин Румен Радев, който ни свърза с вас, той беше споменал за такава възможност, че в Алпите се правят водородни клетки, които по различни заслони, така че доставят ток за осветление, за зареждане на телефон. И той спомена, че това електричество, което се генерира там и го има, би могло да служи за захранване на някои такива устройства с ниска консумация, каквито са нашите.
Така че сме отворени за тези неща. Той беше споменал, че има някакви идеи да се случи нещо подобно. Да. Ние се опитвахме един проект с Германия да пуснем, но някакси като че ли трябва да го подновим. Имаше и в Германия интерес с България да направим такова нещо. Така че може да активираме тази идея, която за момента така като че ли е на втори план, но много защо не? Защо не? Да. Да, благодаря ви. Това исках да кажа. Наистина съм възхитена от това, което правите. Поздравления и да продължите така. Благодаря. Ами, добре, колеги, Людмиле, искаш ли нещо последно да кажеш? Ти си част от сериозните разработки за Радона в началото. Доцент Кметов каза, че гледа много сайта. Благодаря. Споделиш твоя опит. Благодаря. Смятам, че обобщението, което направи е изчерпателно. Що се отнася до Радона, разбира се, трябва да се увеличи мащаба на тази мрежа, която имаме. Специално ми се струва, че тези паралелни измервания, които се правят вече на немалко места с алфа детектори, такива като ионизационните камери, а също и сцинтилационните клетки на Лукас, и паралелно с това бета-гама измервания чрез гайгерови броячи или евентуално пластмасови сцинтилатори, каквито предстои да се разработят. Всичко това може да представи една по-пълна картина и аз си мисля, че трябва в тази насока да работим. Да, разбира се. Ами, добре, благодаря на всички за участието и за включването и за подкрепата. Семинара почти 3 часа стана, но на мен беше много интересно, не беше скучно. Ако някой има нещо да каже, може да го каже сега. Ако не, ще кача запис на съответното място и ще имате достъп за гледане. Да, Сашо, последно? Еми, последно исках да питам за други държави, освен България. Аз, нали, доста щъкам, всеки път мога да нося по едно устройство да го монтирам и администрирам евентуално. Това нещо в последните години, точно 10 проекта обиколих по Еразмус и сега се задават още 10, така че в тази насока как ще се развива системата, ми интересно. Да, това е много хубава възможност. Имаме няколко уреда, които са инсталирани извън България, няколко в Гърция, в Австрия, мисля, че едно, в Германия две, които за щастие работят, но имаме в Гърция някои, които не работят. И когато инсталираме уреди на толкова отдалечени места, трябва да сме сигурни, че имаме някаква адекватна поддръжка в рамките поне на няколко седмици. Или пък домакинът на уреда да ни го върне за профилактика и ние да му го върнем обратно. Това е важно, защото ние все още трупаме опит в тази област, но това, което аз си мисля, е, че трябва да направим в предвид твърде малкият екип, да направим нещата по поддръжката по-автоматизирани, защото в началото имахме много ентусиазъм и аз и мои колеги и още един приятел Милен на Юруш инсталирахме доста уреди и всъщност се оказа, че тези, които са офлайн сега, са такива, които са инсталирани от нас и все още нямаме възможност да отидем да ги посетим, защото или са на много трудна инсталация на място, трябва да отиде съответния човек, който го е слагал, той няма време, или пък са в някакви частни домове, или пък в хотели, които вече са затворени. И така, много, много ти благодаря за това предложение за инсталация, както и готовността на Боян да подкрепя. Според мен тази поддръжка можем да я синхронизираме в канала в Discord, където пишем по-спокойно. Така че нека там да дискутираме тия неща. Ведри, да, заповядай, аз нямам какво повече да кажа. Да, аз всъщност
исках да кажа, че все пак броят устройства, които работят спрямо всичките, които сме инсталирали някъде, е доста добър за тази мрежа. Той е от порядъка на 80%, което сравнено с други подобни любителски мрежи, например тази немската за мълните, Blitzortung, там всъщност в основата и също седят само 2-3 души. Те са споделяли из разни форуми, че общо взето повече от 25% активни устройства в даден момент трудно докарват. Разбира се, техният мащаб е доста по-голям, защото те вече са покрили целия свят така броят устройства, които са сложили, е доста по-значителен от този при нас, така че това също може да е част от обяснението. Но да, с една дума, това, което Наско искаше да каже, аз ще го подчертая, хубаво е, когато се избира място, на което да се прави монтаж, да е при хора, които биха се грижили за устройството, не биха го забравили. А то винаги се налага нещо да се направи. Нали? Може най-простото е да му прекъснат захранването, може да настъпат някакви промени в интернет, в Wi-Fi, всякакви такива дреболи. Нали, въпросът не е 100% да работят, но все пак да не остават вечно неизползвани. Имаме дори някакви много гранични случаи, когато, примерно, някоя къща някъде се е продала и обаче устройството е останало там и нямаме контакт изобщо с новия собственик. Мисля, че такъв беше случай в Несебър. Знам какво стана, дали си го прибрахме. За съседните страни особено интересно би било тези, които да сложим устройства в Сърбия, в Македония, в Албания, в Косово, в Румъния, защото ако един ден стигнем до това да правим регионални или локални прогнози, всъщност ще ни е хубаво да имаме данни не само от България, но и от близките съседни територии. Специално за такива места имаме особено голям интерес, ако има подходящи случаи. Да. Добре, благодаря ви. Спирам записа, оставаме на линия в каналите. И до нови срещи. Чао.